Глава 14. Подводна лавина. Застанал на мостика на военния изследователски кораб Елимон и е наблизо край Тулон, разговарях с капитана на батискафа ФНРС-3 Жоршо и неговия механик лейтенант Пьер Наривилм. Батискафът, който подскачаше по водната дире на кораба, закачен на дълго въже, беше предназначен да спусне двама души до средната дълбочина на океана, 13 200 стъпки. Чувствувах се добре. Днес ми предстоеше да направя първото спущане с батискафа, за който се застъпих още през 1948 година, когато Дюма, Тай и аз участвувахме в първите безуспешни опити с първия батискаф ФНРС-2. Инициалите на батискафа представляват съкръщение от първите букви на Белгийския държавен тръст Фонд National Die Lorets Herz Hescient, IFICO FNRS Звезда, който финансира първата подводна лодка на професор Огюст Пикар и взе участие заедно с френската флота при строежа на настоящата Звезда национални фондове за научни изследвания ФНРСБ. ПР. Батискафът представлява подводен дирижабъл с метален кожух, съдържащ лек бензин, който служи за осигуряване на плаваемост и устойчива на налягането на наблюдателна кабина. Първият модел се справи добре с дълбочината, но неговият зле проектиран кожух бе повреден от вълненията на повърхността. Въпреки всичко Клод Франсис Бьоф и аз вярвахме в този принцип на спущане и работехме върху него, за да го възобновим в нова версия. Успяхме да издействуваме френската флота и белгийският тръст да подпишат договор. Въз основа на него оригиналната двуместна сфера бе монтирана в спретнат корпус, проектиран от корабостроителя Андре Жемп. Дюма съдействува за осъществяването на едно ценно подобрение на първоначалната конструкция на батискафа. В построения през 1948 година батискаф можеше да се влиза и излиза само след като бъдеше издигнат на борда на кораба, който го носи. Дюма предложи да се построи входна шахта, която през кожуха да се спуска направо до кабината за наблюдение. По този начин екипажът можеше да влиза и излиза от ФНРС-3, докато той се намира във водата. Шахтата можеше да се пълни с вода по време на спущането на батискафа и да се изпразва с помощта на сгъстен въздух при неговото излизане на повърхността. Новата лодка всъщност още не беше изпробвана. Неотдавна Лойвилм се потопиха с нея на 6890 стъпки дълбочина, но известна неизправност в ехолота ги накара да решат да не се приземяват на дъното. Бяхме чули, че батискафът на професор Пикар, Триест, който той бе построил като съперник на ФНРС-3, се заровил в утайката при едно потопяване и закрил от части наблюдателната си кабина. Първото ни потопяване с Лобе определено да стане на дълбочина 4500 стъпки, откъдето щяхме да се съединим с дъното посредством нашата направляваща верига. След това двата електрически двигателя, монтирани на върха на корпуса, щяха да осигурят нашето движение напред. На 5 мили навътре в морето Елимон е спря на подходяща дълбочина над Тулонския каньон, картиран от професор Жан Буркар. Тримата се отправихме към батискафа с гумена лодка. Лицето на Вилм бе печално. За първи път той отстъпваше мястото си в батискафа на друг човек. Но аз се изкачихме на борда на подводната лодка и отворихме входния люк. Той посочи към връх Кудон, издигнат величествено над Тулон, и каза: «Ще се спуснем по-дълбоко от него». Слязохме по шахтата и Ло затвори сферичната кабина, като затегна 16 болта на люка. Диаметърът на вътрешното пространство бе 6 стъпки и 6 инча. Стените бяха покрити с най-различни инструменти. Аз поставих приспособленията на камерата върху пода и приклекнах пред предния илюминатор като мюсюлманин, кланящ се по посока на Мека. Отвън леко водолазите ни подготвяха за потапянето. Тяхната най-важна задача бе да махнат 7-те скоби от електромагнитите, които поддържаха външните акумулатори, тежката направляваща верига и баласта на батискафа. Ако докато се намирахме долу, се повредеше електрическата инсталация, тогава магнитите се изключваха автоматично, всички тежести падаха и батискафът изплаваше спешно на повърхността. За да сме сигурни и ние, че всички 7 скоби са махнати, леководолазите ми ги показваха през илюминатора, като на повърхността ги проверяваха отново с Вилм. Но включи системата за опресняване на въздуха с кислород и живителният газ започна да свисти тихо в гондолата. Той натисна някакво управляващо устройство и напълни входната шахта с вода.
Тази тежест бе съвсем достатъчна, за да се спуснем долу, но ФНРС-3 се подволни за момент, защото от горната клапа започнаха да излизат въздушни мехурчета. Батискафът затрептя и по нашия високоговорител изгърмя силният глас на Жорж Ортолан, капитана на Елимоние. Намирате се на дълбочина. Гласът секна. Нашата антена се бе потопила под водата. Трептенето престана. Настъпи тишина. Всички връзки с горния свят бяха преустановени и сега принадлежахме на друг мир. В настъпилата черковна тишина Лояс разговаряхме малко и с приглушени гласове. Тихото свистене на апаратурата бе от по-голямо значение. Гледах с нетърпение навън, за да не пропусна първите проявления на живота отвъд границата на дихателния апарат. Помолих Ло да се спуснем колкото е възможно по-бавно. Така можех да наблюдавам по-дълго време обитателите на средните дълбочини. Прозрачните води на морето бързо потъмняха. От зеленикавите се превърнаха в сини. 328 стъпки, прошепнало. Намирахме се вече на дълбочина, на която не бях слизал никога по-рано. Включих прожектор номер 2, монтиран отвън на корпуса, и той насочи ослепителния си лъч право надолу. На дълбочина 525 стъпки навлязохме в снежна буря от миниатюрни, проблясващи в тъмнината организми. Ето какво сме фотографирали с лепешком Седжертън, казах аз. Ло натисна бутона на един външен електромагнит и железните съчми от единия бункер за баласт започнаха да барабанят върху нашата кабина. Това незначително разтоварване намали скоростта на батискафа почти до нула. Отвън, точно над моя иллюминатор, монтирани в пирексов цилиндър, висяха окачени част от електронните приспособления на Папа Флаш. През корпуса минаваше кабел, който съединяваше камерата, която управлявах отвътре с ръка. Стъкленият цилиндър бе изпробван и издържаше налягането до една миля под водата. Тази особеност определяше дълбочината на нашето потапене. Експлодираше ли стъклената тръба, ударът щеше да е равен на разрушителната сила на един малък тринитротолуолов заряд, който щеше да разруши обшивката или електрическата мрежа. Започнах да снимам белите петна. Повечето от тях стояха на едно място, останалите се движеха с конвулсивни движения. Ей, но! Извиках аз. Виж каква чудесна сифонофора. Отвън, точно пред нас, се виждаше жив, прозрачен организъм с влакънца, дълги 2 стъпки. Ло отбеляза находката в своя дневник. На 850 стъпки дълбочина батискафът почти спря да се движи, без ни най-малка намеса от наша страна. По всяка вероятност бе попаднал в студен пласт, който фактически отне няколко стотин фунта от тежестта му. Но използва този път другия край на баластната система на батискафа. Той пусна съвсем малко количество от лекия бензин на кожуха и нашата подводна лодка възстанови своето вертикално движение надолу. На 1200 стъпки дълбочина изключих прожектора. Известно време не виждах нищо, докато очите ми свикнаха с тъмнината. Водата още имаше леко синкава окраска. Постепенно започнах да различавам дребни скариди, капкообразни организми и малки медузи, които пулсираха бавно. Появиха се първите продълговати риби, странни миниатюрни създания с грапави сребристи страни, стъклоподобни опашки и изпъкнали очи. Някои от дребните рибки приличаха на сардини. Подобни на змиорки създания подскачаха право нагоре на 3 до 6 стъпки височина. На 1500 стъпки преминахме точно под Слънцето и попаднахме в някакъв затворен космос. Слънчевите лъчи се отразяваха във водата подобно на снежинки, които започнаха да наедряват. Основеше с дългите си крака и с стоманения пашкул, наглеждаше уредите и разпределяше баласта с прецизни движения на пръстите си, като през цялото време се стремеше да не стъпи върху мен. «Лодката вдъхва доверие», каза той. Чудесно е, отвърнах аз, а също и ти. Чувствувам, че си пълен господар на вертикалното спущане. Не е ли време да пуснеш моторите? Пуснах ги. Казало. До ушите ми долетя тихото бръмчене на електрическите мотори, монтирани в маслени бани на върха на корпуса. Ние не се движим, възразих аз. Но се изкиска. Къде си се забързал, попита той. Батискафът е тежък и му е необходимо известно време, докато набере скорост. Батискафът ФНРС-3 се придвижи в хоризонтално направление. Всички дребни животинки сега връхлитат върху нас, съобщих аз. Искаш ли да изключим моторите и да се спуснем още малко по-надолу? Пътуването над самото дъно ще ни достави по-голямо удоволствие.
Лодката се движи известно време напред, след което започна отново да се спуска. Когато достигнахме 3300 стъпки дълбочина, гъстотата на плаващите във водата частици се увеличи. Между тях се мяркаха някакви животинки, наподобяващи червено-бели рибки, дълги около 5 инча. Включих отново прожектора и разбрах, че това са скариди, с напълно разплескани тела, които размахваха конвулсивно безбройните си крачета. След малко бях възнаграден за положените усилия за развитие на батиска в Нота Дело. Видях едно създание, което никой до сега не е описал. От лявата страна на наблюдателното поле се зададе риба, дълга около 20 инча. Формите и ударение поразително наподобяваха чертожен триъгълник. Тънката като алуминиев лист риба с смешна малка опашка приличаше на сянка. Едва развълнувалото ме животно успя да премине пред иллюминатора и пред очите ми засвяткаха проблясъци. Това бяха следи на някакви създания, които се движеха с голяма скорост. С очудваща сръчност едно от тези тайнствени създания се превърна в красив червен калмар, който спря за миг на светлината. На дължина имаше около 18 инча. Той изчезна и на негово място остана облаче бяла течност. Добре известен е фактът, че калмарите и октоподите отделят кафява течност, затова завиках на Ло. Един калмар отдели бяла течност. Хайде, хайде, отвърна той. Очите ти са преуморени. Дръпни се от иллюминатора и си почини. От бездната изскочи друг калмар и потъна отново в нея. На мястото му остана бяло облаче. Угасих светлината. Течността фосфоресцираше. Чакай. Ето още едно блестящо облаче. Дай да погледна аз. Казало аз му направих място при иллюминатора. Един калмар тък му отдели толкова много бяла течност, че замъгли всичко пред прозореца, извика капитанът. Веднага заех отново мястото си. Не исках да пропусна даже и минутка от спектакъла. 4000 стъпки. Съобщило. Честотата на пулса ми се увеличаваше. Наближавахме дъното. Надникнах надолу по направление на светлия лъч, там, където той се разтваряше във водата. Малко по-надолу забелязах бледо петно от разсеяна светлина. Това бе отразената от дъното светлина на нашия прожектор. ФНРС-3 щеше да се приземи за първи път. Дъното се показа след 150 стъпки. Чисто и голо, то се изкачваше към мен. Висящата водеща верига докосна дъното. Освободената тежест спря нашето нисходящо движение. Не се почувствува никакво друскане. Батискафът увисна леко на 10 стъпки над морското дъно. Намирахме се на 4240 стъпки дълбочина. Акула! Извиках аз. Това е първият случай на дълбочинно опиянение в обстановка на атмосферно налягане, отвърна закачливо Ло. Още една акула, извиках отново аз. Случаят изглежда сериозен. Казало. Отдръпнах глава и му отстъпих половината от иллюминатора. Видяхме една необикновено малка акула, дълга около 3 стъпки. Тя започна да разузнава нещо близко до плексигласовото стъкло на иллюминатора, подуши и се оттегли бавно от сцената. Нейните низши мозъчни центрове вероятно бяха затормозени от вида на огромното чудовище пред нея. На осветената от прожектора арена излязоха по-големи акули, дълги 8 до 10 стъпки. За разлика от техните братовчеди от по-горните пластове на океана, те имаха широки, сплескани глави и дръпнати, мътни, зелени каво-бели очи. Те се обърнаха сънливо, като хвърляха върху белезникавото кално дъно оголемените си сенки. Защо тези акули имат очи, когато живеят във вечен мрак? Може би, за да откриват фосфоресциращата си плячка? Моите разсъждения бяха прекъснати от някакъв странен предмет на дъното. Посочих го на Ло. Върху дъното бе проснат най-обикновен вестник, върху който личаха даже и буквите. Светът, от който бяхме пристигнали, напомняше даже и тук за себе си. Ще се опитаме ли да доближим гондолата до самата тиня? Попитах аз. Добре. Отвърнало, после завъртя клапана и изпусна част от лекия бензин. Но опусна нищожно количество от скъпоценната течност. Все едно, че изтичаше нашата собствена кръв. Батискафът леко се спусна надолу. Сега от моя иллюминатор, увиснал само на 3 стъпки от дъното, можех да наблюдавам съвсем отблизо създания, много по-дребни от акулите. Забелязах как наоколо мърдаха скариди. Дъното не бе съвсем голо. То бе изпъстрено с могилки, подобни на картичините, високи около 2 стъпки. Всяка една имаше дупка.
Някой неизвестен вид, а може би и видове живееха под морското дъно. Батискафът ме докара само на няколко стъпки от загадъчните могилки, които бяхме фотографирали толкова много пъти, без да успеем да видим създанието, което ги правеше. Оставаха ни 4 часа на разположение, затова притиснах носа стъклото. Настъпи така дълго очакваният момент, в който щях да зърна дълбокоморските създания, заравящи се под морското дъно. Моите заредени апарати ги очакваха. Акулите с лопатоподобните носове продължаваха своя бавен танц. Най-малко по 4 от тях попадаха в светлинния лъч и хвърляха върху дъното своите сенки в стил барок. Тишината се наруши от мрачната забележка, казана от ос нисък глас. Ако се случи някоя авария и не можем да излезем на повърхността, трябва да сме доволни, че батискафът издържа изпитанията и че идеята не трябва да се изоставя. С твое съгласие, отвърнах аз, това заключение ще предам, когато излезем на повърх. В този миг нещо силно изтрополи. Спогледахме се. Вече сме без водеща верига, промърмори ос прозаичен глас. Външната светлина угасна, съобщих аз. Може би са паднали акумулаторите. Ако е така, вероятно вече се движим нагоре, каза след кратко мълчание моят спътник. Окръжаваше ни пълна тъмнина и ние не можехме да разберем изкачваме ли се или не. Погледнах манометъра за налягането, който се намираше точно над главата ми. Стрелката не се движеше. Почукнах го леко. Ако се съди по манометъра, намираме се все още на дъното, докладвах аз. Във въздуха надвисна недоумение и оплаха. Започнахме да търсим причината за повредата. Осветлението в нашата сфера не бе прекъснато, защото акумулаторите се намираха вътре в нея. В главите ни се въртяха най-различни мисли. Не сме погледнали спидометъра, забелязало. И двамата повдигнахме глави едновременно към него и се блъснахме. Спидометърът сочеше, че се носим към повърхността с пълна скорост. Изкачваме се, извикало, и при това много бързо. Погледнах отново манометъра. Стрелката потрепна и след миг показваше вече същите данни като спидометъра. Манометърът за определяне на налягането просто не бе успял да реагира на време. Но се повдигна и извади бутилка вино и нещо за ядене. Едва успяхме да изядем по един сандвич и ФНРС-3 излезе от зеления пояс на водата. Никога по-рано слънцето не ми се бе струвало така блестящо. По всяка вероятност някоя дребна повреда бе изключила магнитите, които изхвърлиха всички висящи под гондолата предмети. Когато излязохме през шахтата, леководолазите на Елимония започнаха да пускат шеги по адрес на липсващите акумулатори и празните бункери. Лодката е много сигурна, съобщило по радиофона на тендера. ФНРС-3 остави цял куп железа на дъното. Акулите щяха да бутат носовете си в тях и да пулят очи. Това бе последното потопяване на батискафа преди слизането му на най-голямата дълбочина от 2,5 мили. На раздяла пожелах успех на Лой и поздравих ликуващия Вилм за това, че отново възвърна мястото си в гондолата. На 17 февруари 1954 година на 160 мили югозападно от Дакар моите приятели се спуснаха с батискафа на 13287 стъпки дълбочина. Тогава тази дълбочина представляваше рекордно постижение и първият триумф на плаването с батискаф. На тази голяма дълбочина те срещнали една акула, дълга 6 стъпки, с изпъкнали празни очи и чудесна градина с морски анемони. Същото лято се отделих за един месец от Калипсо, за да работя с ОПО приложението на по-съвършените апаратури на Еджертън за правене на подводни снимки на големи дълбочини. В Масачузетския технологически институт Папа Флаш бе построил усъвършенствувани камери за подводни снимки. Заедно с своя син той монтираше в Тулон две външни камери на батискафа, свързани с две светкавици, доставени от нашите търпеливи роднини от изследователския комитет на Националното географско дружество. При моето второ спущане с батискафа аз се явих с две ръчни кинокамери и две фотокамери, с които се манипулираше отвътре. Оскъдното място, останало между мен и Ло, този път бе още по-притеснено поради гипса на десния ми крак. Малко преди това си бях счупил крака при игра на тенис с моя син Жан Мишел, след като цели 20 години не бях пипал ракета за тенис. Приклекнал пред моя илюминатор, установих, че гипсът успокоява обикновените болки от неудобното положение в крака. Трябва да поставяш гипси на двата крака на твоите пасажери, предложих аз на Ло.
Отново Елимон я докара в НРС 3 над каньона на професор Буркар на дълбочина от 5300 стъпки. Освободено ли е въжето на върха? Попита Ло по телефона. Да, капитане. Покажете 7-те скоби от електромагнитите на капитан Кусто. Ло спазваше педантично всички златни правила на батискаф ното изкуство. Между облечените в черни подводни облекла военни леководолази, които работеха пред моя иллюминатор, забелязах бащата и сина Еджертън, облечени в бански костюми. Те проверяваха своята камера. Харолд се приближи и на 8 инча от моя иллюминатор вдигна нагоре пръста си. Това бе точното разстояние, от което рибите щяха да попадат в фокуса на апаратите. Направих първата пробна снимка, бащата и синът като риби под водата. По високоговорителя се разнесе глас от Елимоние. Ало, батискаф. Всички вече са в гумената лодка. Морето заглуши пожеланията за добър път, предадени от тендера. Потънахме в зелената тишина. На 1000 стъпки попаднахме в истинска нощ. Отгоре започнаха пак да се сипят снежинки. Иначе нямахме чувството, че се движим. Струваше ми се, че е нощно време и се намирам в тиха стаичка някъде из Алпите. Отново на дълбочина 2-3 хиляди стъпки масата на организмите се сгъсти. Отново се появиха червените калмари, които оставяха зад себе си своите облачета от фосфоресцираща бяла течност. Често штраках с камерата, като се надявах да хвана някой от тях в фокусното разстояние, въпреки че не вярвах много на това. Истинската ми фотографска дейност щеше да започне едва на дъното. Ло се навеждаше около мен, пресягаше се и манипулираше с различните уреди. Повдигнах глава към дълбокомера, 4500 стъпки. Тогава попитах Ло. Може ли да намалиш скоростта на слизане? Той пусна част от баласта, който зашумя като душ, и намали скоростта на слизане до няколко инча в секунда. Дъното се намира на около 200 стъпки под нас, каза Ло, като провери хидролокатора. Странно. Насоченият надолу лъч на хидролокатора откриваше дъното на много по-малка дълбочина, отколкото най-внимателно коригираното хидрографско проучване на Тулонския каньон. Пред светлината на прожекторите точно под нашия нос забелязах някаква безформена жълтеникава маса. Тиня, извиках аз. Точно пред нас цял облак тиня. Вече сме на дъното. Това не е възможно. Отвърна капитанът. Ехограмата сочи, че под нас има още 200 стъпки чиста вода. Не е възможно тя да е грешна. И аз вярвах напълно на вертикалното сондиране. Ако това не е дъното, какво виждам тогава пред себе си? Ето, един калмар вдига жълт облак, голям колкото цяла къща. Или пък. Да не би да сме закачили склона на каньона с носа на батискафа? Прожекторите продължаваха да пронизват тъмната вода, в дъното на която се чертаеше неясното жълтеникаво петно. Светлините започнаха леко да се отразяват от нещо. Дъното става по-светло, съобщих аз. Виждам как нашите два предни прожектора осветяват дъното, разположено най-много на 80 стъпки под нас. Уредите сочат, че се намираме на 4800 стъпки дълбочина. Съобщило. Дали това действително е дъното? Наближаваме, така ли? Както се спущахме надолу, забелязах 5 акули и една голяма риба лъч, която разтърси криле и отлетя в страни. Водещата верига докосна дъното. Нейният звън разгони акулите. Без съмнение батискафът кацна на 4920 стъпки дълбочина. Все пак ние се намирахме на 380 стъпки по-високо от мястото, на което трябваше да намерим дъното. Дали при слизане сме се отклонили в страни? Погледнах навън и докладвах. Намираме се на вълнообразна кална тераса в основата на вертикална скала. Но просто не можеше да повярва. Погледни сами се убеди, казах аз, като му направих място пред иллюминатора. Той наблюдава известно време, след което се отдръпна назад с смутено изражение на лицето. Точно така, това е дъното, отвърнало. Ако искаш, вярвай, ако искаш, не, но жълтият облак се образува, след като докоснахме по нашия път надолу вертикалната стена, покрита с утайки. Водата отвън бе непрозрачна, затова ние седяхме върху нашата малка палуба и разговаряхме. Причината за аномалията се криеше в хидролокатора, с който е картиран каньонът. Неговият лъч се разширява с увеличение на дълбочината и затова не е бил в състояние да открие подобни стъпала, като това, на което бяхме кацнали ние. В резултат се е създала лъжливата представа за постепенния наклон.
Решихме да обърнем батискафа на 90 градуса наляво и да се спуснем към дъното на каньона. Докато вземахме това решение, батискафът беше вече кацнал на терасата. Неговата голяма и тежка водеща верига се нави в тинята. В същото това време и гондолата се натика в нея. Лойс хвърли част от баласта и повдигна лодката. Той тръгна с десния мотор напред, а другите на кърмата, за да обърне лодката по наклона. Благодарение на това, че веригата бе паднала на дъното, ФНРС-3 можа да се повдигне само на 5 стъпки. Но опусна и двата мотора в пълен ход напред, за да изтръгне батискафа от тинята. Лодката дръпна силно напред, но без успех. Неприятно закотвене. Именно тук започна цялата история. Батискафът изведнъж тръгна. От моя илюминатор видях как някаква огромна кална маса започна да се търкаля от ръба на скалата надолу. Тя от своя страна къртеше нова тинеста маса и се разпростираше като облак на експлозия. Светлината на прожекторите сега се отразяваше от кипнала жълта маса, която растеше непрестанно на ширина в своя устремен надолу път. Но, предизвикахме падане на лавина. Двамата се засмяхме неестествено. В ума ми се загнезди неприятна мисъл. Да допуснем, че сме причинили бърз мътен поток. Някои океанографи са убедени, че кални потоци, образувани след свличането на терена от върха на някой подводен каньон, се придвижват с голяма скорост и продухват морското дъно. Лавината набира голяма скорост, удря се в дъното на каньона и в съгласие с вентузния ефект избухва с голяма сила на стотици мили нагоре, преди да се успокои и утъй наново. Ако бяхме попаднали на нещо подобно, очакваше ни твърде неприятно вертикално пътешествие. Мисля, че най-добре ще е да запалим двата мотора и да се махаме от тук, предложих аз. Моето мнение бе прието веднага от капитана. В продължение на 20 минути се движехме бавно над огромни кални облаци, които непрестанно се издигаха все по-нагоре и нагоре към батискафа. Надявахме се, като пресечем каньона по компас, да открием незасегната област. Това означаваше да минем през самите върхове на облаците. Пътуването беше истински кошмар. Преминавахме през редуващи се черни и бледи жълто-кафяви вълни, които замъгляваха илюминатора така, като че върху него бе залепен картон. Изскачахме ли над тях, докъдето достигаше погледът, се простираха жълти, слоесто натрупани върхове. Възможно ли е една буцатиня да изпълни цял каньон? Удивлявах се аз, като наблюдавах отделни малки частици, които се удряха о стъклото. Изведнъж всичко престана. Взрях се отново навън. Частичките стояха неподвижни. При това моторите продължаваха своя ритмичен ход. Спри моторите. Извиках на Ло. Ние не се движим. Да не би този път да сме се блъснали в противоположната страна на Тулонския каньон? В настъпилата тържествена тишина чувахме само тихото пръхтене на кислородната уредба. Но погледна през задния илюминатор. Нищо друго, освен този дяволски картон пред стъклото, каза той. Да изчакаме, докато течение отмие на носите, предложих аз. Капитанът не отвърна нищо. В среднадвисналата вътре в батискафа извън него тягостна тишина ние седяхме обърнати един към друг с гръб и наблюдавахме през своите илюминатори. Никой от нас не желаеше да изкаже мисълта, която ни вълнуваше. Ние бяхме предизвикали свличането от противоположната страна на каньона на цяла каскада тиня и сега нашият батискаф бе погребан в нея. Погледнах към дълбокомера. Стрелката изглеждаше залепнала за циферблата. Слушай, но, подхванах аз. Някой трябва да изобрети хидролокатор с тесен лъч. Бурка рекартирал другия склон като постепенно наклоняващ се към дъното. А той се оказа почти вертикален. Да, отвърна той. Трябва. Непременно. Сега да почиваме и да дочакаме утаяването на тинята, предложило. В нашата вентилационна уредба имаше кислород за още 22 часа. Седнахме долу, като едва сместихме краката си на оскъдното пространство между апаратурата. Заговорихме с тихи гласове. Двамата смутени мъже, потънали на цяла миля под повърхността на морето, представляваха странна картина. На една стъпка пред моя илюминатор имаше монтирана желязна конзола с рибарска въдица. Наблюдавах именно нея. Изяснеше ли се нейният силует, това щеше да е белег, че тинята е започнала да се утаява. Стъклото продължаваше да е напълно мътно. Морето ни държеше здраво в своите прегръдки. Изтече цял час, изпълнен с напрежение. Прочистих гърлото си, защото имах чувството, че
че ще ми се пръснат гласните струни, и казах. За съжаление нищо не може да се снима. Какво ще кажеш, приятелю, да излизаме вече на повърхността? Но се изправи на крака и натисна с пръсти и двата бутона, подобно обитател на някой небостъргач, който очаква с нетърпение асансьора. Той държа магнитите изключени до тогава, докато стотици фунта баласт изтекоха от бункерите. Наблюдавах дълбокомера и спидометъра. Те не проявяваха признаци на живот. Малките частици тиня пред моя иллюминатор стояха като вкаменели. Външно и двамата бяхме спокойни, въпреки че умовете ни работеха трескаво. В тях сега се мярнаха мисли за технически неисправности. Най-чувствителният апарат на борда бе вертикалният спидометър. И двамата бяхме вперили очи в него. От дъното на душата си очаквахме само едно малко трепване на неговата стрелка, нищо повече. Таблото обаче не мееше. Бяхме изхвърлили вече достатъчно баласт и трябваше да се придвижваме нагоре с достатъчна скорост, но въпреки това батискафът стоеше като закован на мястото си. Сигурно нещо сме забравили. Казах аз. Започнахме да си припомняме всичко, което знаехме за батискафното дело, от физическите закони до отделните манипулации. Отговорът обаче бе твърде прост. В продължение на часа, изгубен в чакане, лекият бензин в кожуха се бе изстудил и не можеше да противодействува на току-що изхвърления баласт. Но изпусна нов баласт. Тръгнахме, съобщих аз. Малки парченца тиня се устремиха надолу край моя илюминатор. В първите 800 стъпки по нашия път нагоре те ни държаха непрестанно в своите прегръдки. Едно беше съвършено ясно, мътният поток не бе влязъл в действие. Изплавахме в чисти тъмни води. Наблюдавах жълтите буреносни облаци, които оставаха далече под нашите прожектори. Слънцето започна да отсветява леко водата над нас. Спомняте ли си каньона край Тулон, който вие толкова внимателно картирахте? Запитах аз Жак Буркар, когато го срещнах следния път. Ще трябва наново да се заемете с него. Но аз току-що го срутихме. Глава 15. Плаваща чиния. Предмет на нашите занимания върху леководолазната палуба този път беше един голям стоманен мехур. Жан Молар и Андре Лабан монтираха на различни места вътре в него уреди, които щяха да покажат деформацията на корпуса под влияние на водното налягане. В това време Су подготвяше 4-тонна тежест, с която щеше да го изпрати под водата. Беше 1957 година. Калипсо се намираше край Касис и се готвеше да изпробва корпус номер 1 на дълбоководния апарат, който се заклех да създам преди 6 години. Офис работеше върху неговия проект още от момента на своето създаване. Диаметърът на корпуса бе 6 стъпки и 8 инча, а височината – 5 стъпки. Отпред имаше два илюминатора, а навърха люк. Днес щяхме да спуснем празната черупка на 2000 стъпки дълбочина. Това беше една от степените на постоянно увеличаващата се дълбочина на опитите. Надявахме се, че черупката ще издържи налягането на 3000 стъпки, пределът за който я бе изчислил Емил Ганян. Ако издържеше, щяхме да установим работната и ударение дълбочина на 1000 стъпки и да определим коефициент на сигурност, равен на 3. Корпусът и тежестите потънаха плавно във водата. Морис Леандри отпусна 2000 стъпки от въжето. Държахме корпуса във водата 15 минути, след което започнахме да го вдигаме нагоре. Лабан се наведе над кърмата и съобщи. Виждам го на 100 стъпки дълбочина. Той навъси вежди. Във въздуха полъхна мистралът, появи се слабо вълнение, което той долови по вибрациите на двигателя на винча. По-бавно, Леандри, извика Лабан. После спусна повдигнатата си ръка. Стоп! Корпусът сега е на 15 стъпки под нас. Фалко се спусна по леководолазната стълбичка с въже и кука, за да хване с нея тежестите и освободи по този начин корпуса за вдигане на палубата. Огромна вълна повдигна кърмата на Калипсо. Когато корабът пропадна във водата след отминаването на вълната, повдигателното въже се разхлаби и изскочи от блока. Корабът отново се издигна нагоре и въжето се скъса като струна на цигулка. Освободеният край профуча към дежурния на винча. Фалко скочи във водата и видя как нашето скъпоценно жълто яйце изчезна към дъното. А дълбочината тук бе 3300 стъпки. За щастие Леандри се отърва само с леко отраскване от върналото се назад въже. А на Рипле включи радара и по три точки от брега засече координатите.
Обезсърчените калипсовци тръгнаха към пристанището без първия образец на дълбоководния апарат и комплекта скъпи уреди. В Марсилия офис монтираше вече втория апарат, считайки, че първият успешно е издържал изпитанието. Но сега, преди да продължим работата с корпус номер 2, трябваше да изхарчим много средства за изваждането на останките, за да разберем коя част се е оказала най-уязвима. Съгласих се с допълнителните разходи по наемането на два кораба, снабдени с специална драга. Преди това обаче изпратих Лабанска Липсо да провери щателно дъното с хидролокатора на площ от 10 квадратни мили с център мястото на катастрофата и да предаде данните на тралчиците. Когато донесе ехограмите, на всяка една от тях забелязах характерен белег, разрязващ радарната засечка на пле. Белегът представляваше голямо черно петно на 30 стъпки над дъното. Дължината на въжето, което крепеше баласта на корпус номер 1, бе 30 стъпки. Следователно първият образец бе абсолютно здрав и стоеше закотвен приблизително на 3300 стъпки дълбочина. Коефициентът на сигурност беше превишен. Можехме да продължим работата, без да вадим потъналия корпус. Посочих черното петно и казах на Лабан. Някой ден ще навестим нашето нещастно дете с лодка, която ще може да се спуска на по-голяма дълбочина. Много пъти Калипсо проверяваше с ехолота корпус номер 1. Той стоеше на котва и по времето, когато се пишеха тези страници. Конструкторът Молар и неговата група в офис работиха упорито в продължение на 18 месеца и успяха да завършат корпус номер 2. Те изпълниха всички мои искания, за да може той да се превърне в научно-изследователски подводен съд за проучване на цялото континентално плато, най-важната част на океаните. Платото представлява слизащият под водата край на даден континент. То се простира до самия прак, откъдето започва континенталният склон. От тук именно започва истинската океанска среда. Този брегови шкарп се простира обикновено на дълбочина до 600 стъпки и включва около 8% от повърхността на всички океани. Неговата територия се равнява на тази на цяла Азия. Континенталното плато вече се е превърнало в арена на риболов, биохимическа промишленост за преработка на морски водорасли, добиване на нефт, естествен газ, сяра и диаманти. Всъщност то се е превърнало в нов континент. Много правителства са уредили правата си над това крайбрежно царство, но човекът все още не го е покорил. Някога, когато са разширявали своите територии, хората са стъпвали върху него и после са издигали своите знамена на сушата. Днес разни политици вършат същото с моливи в ръце. Но даже и това няма да доведе до неговото завладяване и използване, защото херметически затворените военни подводници тук са неизползваеми, а сравнително малката дълбочина го прави неподходящо за използването на батискафи. Когато още замисляхме конструкцията на апарата за покоряване на континенталното плато, препоръчвах на Лабан да монтира всичко, което е възможно, от силовата система и спомагателните системи извън корпуса. Това бе най-важният урок, който бяхме научили от батискафа. Съветвах го също така да не обръща внимание на скоростта, защото за една научно-изследователска подводница тя не е необходима. Ние се нуждаехме от голяма маневреност, правилно разпределение на товара и способност да спираме на едно място. Нека хората имат възможност да наблюдават със собствените си очи, да се чувствуват удобно, а не да стоят на колене като в батискафа. Нека да лежат по корем на дюшеци. На тях е нужен и нов вид корабен дневник, фото и кинокамери с осветителни системи, магнетофон, специални клещи за събиране на образци отвън. Съветвах го да се откаже от класическото разбиране за подводниците и да започне с това, от което имахме нужда. Лабан и Молар заразиха всички в офис със своя ентусиазъм. Жанаро и Арман Дафсо изработиха дървен модел на различни корпусни конструкции и изпробваха тяхната динамична стабилност в специални вихрови тунели. Проектантите от офис се спряха на водни реактивни двигатели, а не на витлови, независимо от това, че подобни двигатели не бяха изпробвани досега от нито един подводен съд. След като избраха сплесканата сферична форма на корпуса, Алексис Сивирин направи картонен макет на реактивната подводница в естествена големина, за да може да намерим най-подходящото място за силовата система и апаратурата. Когато видяхме за първи път макета, всички дружно възкликнахме. Та това е летящата чиния от комиксите.
Ето защо, за добро или зло, ние я нарекохме плаваща чиния, или съкратено DC-2 от английското и ударение на именование Diving Saucer DS. DC-2 има два реактивни двигателя, от двете страни на носовата и ударение част. Заедно или по-отделно соплата се въртят около една вертикална ос. Това дава възможност на подводницата да се издига и спуща под всякакъв ъгъл, а също така да се движи и на заден ход. Реактивната помпа на кърмата изхвърля водни струи през еластични пластмасови тръби. Водачът може да намали струята в която и да е от двете тръби и тогава плаващата чиния се завърта. Като обърне единия реактивен двигател, той може да я накара да се върти около своята ос. Живачният баласт, който се прехвърля от резервуарите за балансировка от носа към кърмата и обратно, позволява на апарата да се наклонява под желания ъгъл. Електроуправлението е сведено до минимум, като един централен хидравлически агрегат осигурява помощните механизми. Инженерите монтираха силовата и хидравличната система в един външен пояс с обтекатели, покрити с стъклено влакно. Това подобри хидродинамичните качества на DC-2 и я направи по-устойчива на удари. От дясната страна на носа монтирахме една от камерите на Edgerton за дълбоководни снимки, синхронизирана с електронна светкавица, монтирана от лявата страна. За по-голямо удобство при сменяване на филмите кинокамерата е вместена вътре, за нея има прозорче между двата предни илюминатора. Прожекторът на кинокамерата се намира отвън, на сгъваем хидравличен лост. Друг хидравличен крайник с лакът настава и палец и показалец може да се протяга и да срязва и отскубва образци, които след това поставя в специален кош с пружинен капак. Плаващата чиния има 10 очи. Три от тях са полусферични оптически прозорчета на купола, за да се вижда какво става отгоре. Отпред има два илюминатора, единият за водача, а другият за пътника, и два за фотографски цели. Останалите три са импулсите на хидролокатора, насочени нагоре, надолу и напред. Те позволяват на водача да следи онова, което е недостъпно за неговото зрение. Около него е разположено арматурното табло с апаратите, които контролират въздушното налягане в кабината, налягането на маслото, дълбочината, електронапрежението, налягането на кислорода, процента на въглеродния двуокис. Тук са хидролокаторът и жирокомпасът, а така също и бутоните за включване и изключване на камерите, прожекторите и магнетофона. Запасът от кислород и поглъщател на въглероден двуокис обезпечава двама души с въздух в продължение на 24 часа. Аварийната система се управлява нарочно ръчно, за да работи даже и в случаите, когато откажат да действуват всички източници на енергия. Ръчно задействуващи се лостове освобождават 255-фунтови парчета чугун и 450-фунтова аварийна тежест, висяща под корпуса. Между водача и пътника е поместен 12-галонов резервуар за баласта, с помощта на който може много точно да се регулира тежестта на целия апарат и да се получава нулева плаваемост. Ако DC-2 е много лека, екипажът може да вкарва в резервуара вода и обратно. Молар напразно се мъчеше да завърши апарата през 1959 година, когато Калипсо пресече океана. Той построи специално приспособление, за да може да работи върху DC-2 по време на прехода през океана. В открито море, когато всички се занимавахме с спущане на апаратура във водата или с пресмятания в штурманската кабина, четирима мъже, Молар, Лабан, Жанаро и нашият радиоинженер Бернар Марселен, работеха денонощно край странния жълт мехур с големите сребристи очи, поставен в трюма под задната палуба. Когато пристигнахме в Нью-Йорк за Международния океанографски конгрес, те все още не бяха готови. В големия град Държавният съвет за подводни работи даде възможност на моите хора да слязат на брега и осигури специални екскурзоводи, които развеждаха американски леководолази и скалипсо. Застанах зад една група, заобиколила плаващата чиния, и слушах екскурзовода, един свободен от дежурство полицейски офицер. Той разясняваше действието на апарата на 1000 стъпки дълбочина. Тръпнех и най-искрено се надявах да излезе прав. DC-2 не бе слизала още и на една стъпка под водата. По време на обиколката из щатите изпитвах безпокойство. При Океанографския институт от Схол Калипсо спря край легендарния изследователски кораб Атлантис. Като се разхождахме из кораба, казах на Су. Този съд е изминал толкова много мили и е работил на толкова много изследователски станции, колкото никой друг океанографски съд в историята. Трябва да работим много дълго време, ако искаме да се изравним с него.
Когато Калипсо замина за Вашингтон като гост на Националното географско дружество, върху първите страници на вестниците се появи снимката на плаващата чиния. Изпитвах голямо неудобство, че шумим около един неизпробван още апарат. Но никой не бе виновен за това. В края на краищата не можехме да скрием малката подводница. Най-сетне останахме свободни и пренесохме ДС-2 над пуерториканските плитчини. Морето бе неспокойно, а водата мътна. Повече не можехме да чакаме. Намерихме едно сравнително спокойно място край западния бряг и ДС-2 направи първото си спущане на 80 стъпки дълбочина. Спущахме завързаната с кабел малка подводница много внимателно в продължение на 15 минути. Съдът бе претоварен, за да проверим здравината на корпуса, снабдяването с кислород, поглъщането на въглеродния двуокис и действието на приборите и електросъоръженията. Дълбочината не бе голяма, случеше ли се нещо, Фалко и Молар можеха лесно да се измъкнат, пък и ние без особени усилия щяхме да извадим апарата горе. Всичко мина благополучно и те изскочиха през люка захласнати от възторг. Не съм си и представил, че всичко изглежда така, каза Молар. Как? Попитах аз. За първи път се спущам под водата, поясни той. Второто спущане отведе ДС-2 на 100 стъпки дълбочина. Двамата с Фалко все още не се решавахме да пуснем плаващата чиния на пълна свобода. Лъжливото и прастаро чувство за сигурност ни накара да я съединим с найлоново въже, дълго 330 стъпки, с привързана на края шамандура. Планът предвиждаше Фалко да я потопи на няколко стъпки от дъното, да постигне неутрална плаваемост и да се придвижи на кратко разстояние напред, за да изпробва електросъоръженията и органите за управление. Калипсовците не снемаха очи от шамандурката. Към края на определения срок тя започна да се люшка, което отдадох на вятъра или течението. Изминаха 45 минути, а нашата подводница все още не се появяваше. Леководолазите започнаха да приготовляват плавниците и кислородните бутилки. Минутите течаха. Шамандурката престана да се люлее. Огледах заобиколилите ме мъже, за да избера спасителната група. Точно когато щях да им кажа да се спущат под водата, един от наблюдателите на кърмата извика. Издига се. Един от мъжете скочи във водата и привърза към апарата въжето за вдигане. Измъкнахме ДС-2, поставихме я в нейната люлка на палубата и я заобиколихме изпълнени с любопитство и възхищение. Дръжката на люка се завъртя и отвътре се показа Фалко. Къси астейд ди лабагноле. Което означава приблизително, великолепно нещо, и добави, върти се в кръг и се управлява много леко. Той ми предаде магнетофона и аз включих устния корабен дневник на първото плаване на плаващата чиния в радиомрежата на кораба, за да може всички да чуят разказа. На фона на тихия шум на помпите и лекото бръмчене на моторите се появиха и гласовете на хората. Лаконичният Молар приличаше на същински Бърборко. Той се възхищаваше бурно на гледки, отдавна станали обичайни за Фалко. Водачът му даваше разни обяснения и от време на време диктуваше за дневника, което представляваше всъщност основното предназначение на магнетофона. Изпомпвам живака напред, чуваше се гласът на Фалко. Носът се наклонява надолу. Сега изпомпвам живака назад. Прекъсна го гласът на Молар. Зоталорс, звезда, какви са тези риби? Звезда да го вземе дяволът? Б. Пере. Подводницата сега е в хоризонтално положение. Реакцията при преместването на баласта е бърза. Това са обикновени млади каранкси. В момента се движим с скорост един възел на 3 стъпки над дъното, продължи гласът на водача. Хидролокаторът работи нормално. Към нас се приближава висок корал. Намалявам силата на десния реактивен двигател и заобикалям препятствието. Чудесен завой, възкликна Молар. От пясъка се подава малка глава, продължи Фалко. Това е една малка сребриста рибка. Ето, излиза от пясъка и се изправя на опашката си. Гледа ни. Я, копае пясъка с опашка. Изчезна под него. Отново се появява. С този апарат ще можем да наблюдаваме такива проявления на рибите, каквито един леководолаз никога не може да види. Фалко продължи да направлява апарата напред. Каква е тази огромна риба? Заинтересува се Молар. Това е Мерол, отвърна гласът на Фалко. Хайде да тръгнем след него. Той плува срещу течението. И ние можем да правим същото. Слушай, тръгни сега надясно с рибата, предложи Молар. За да изпробвам твоето приспособление,
Добре, но механизмът на управлението върви някак си тежко. Досещам се какво не е вред, отвърна инженерът. До вечера ще го оправим. Но ние въобще не се движим, чу се гласът на Фалко. Соплата изтласкват вода, възрази Молар. Моторът също работи добре. Настъпи пауза. Шумът от мотора се чуваше ясно. Разбрах, заговори отново Фалко. Въжето, с което сме привързани, се е оплело в нещо. Плаващата чиния попадна в плен на собствения си кабел, осигуряващ нейната безопасност. Макар и да знаеше, че ще изпратим леководолази след изтичане на определения час и че трябваше само да седне и да чака, Фалко даде заден ход и успя да откачи въжето от кораловия храст. Трябва веднъж завинаги да се отървем от тези въжета, забеляза той. Напълно споделях неговото мнение. Бяхме допуснали грешка. Освобождаване от всякакви въжета. Ето къде е гаранцията на безопасността. Тези мътни води ми правеха неприятно впечатление, затова проучих картата на антилите. Търсех заслонено от пасатите място, които разбунваха подводната растителност на пуерториканското дъно. Открих един провлак между Гваделупа и едно островче, наречено Пиджан, което изглеждаше защитено от ветровете и с подходяща дълбочина, варираща от 70 до 300 стъпки. Тръгнахме за Гваделупа. Водата бе чудесна, а видимостта 130 стъпки. Хвърлихме котва над едно плато, разположено на 70 стъпки дълбочина, и огледахме мястото само с маски. Растителните форми на Карибското дъно се различават коренно от тези, които бяхме виждали по-рано, но биотопът е толкова богат на различни видове, колкото този на Червено море. Върху бялото пясъчно дъно на остров Пиджан растат високи горгони и най-различни видове сюнгери. Предвиждахме 8 пробни потапения в границите на действие на дихателния апарат, за да използваме леководолазите в случай на някаква нередност. Искахме да дадем възможност на Фалко да овладее своята машина, преди да започне спущания на по-големи дълбочини. Гваделупа се превърна неусетно в опитна площадка за подводницата и шофьорска школа за нейния първи водач. Той направи две обиколки с пуснатата на свобода подводница под цяло яд обдителни хора риби. Наблюдавахме как Фалко демонстрира своето бързо растящо майсторство на навигатор в континенталното плато. Той насочи DC-2 срещу слабото течение, издигна я малко нагоре и кацна точно върху един сюнгер, висок 6 стъпки. Фалко кацна отгоре му така леко, като че спусна апарата в неговата люлка в трюма на кораба, стоя 2 минути, след което засили реактивните двигатели и отплава напред. Дали шумът на моторите ще отблъсне рибите от DC-2? Леководолазите знаят колко лесно се плаши рибата от шума и как се оттегля даже и при най-слабото налягане на водата, причинено от някое по-енергично движение на перките. Местните обитатели обаче се приближаваха смело до свистящата чиния. Само на няколко стъпки от нея кръжаха млади каранкси и риби-креоли. Едва в изключителни случаи те биха се приближили на такова малко разстояние до някой пловец. Те чувствуват, че човекът принадлежи към опасните животни, а този голям жълт предмет, независимо от издаваните шумове, изглежда правеше на рибите същото впечатление, което правеше и на нас, на морско създание с големи интелигентни очи, изпълнени с дружелюбни намерения. Появеше ли се някакъв шум, рибите трепваха, но продължаваха да се въртят както преди. Избраната за опита дълбочина се накланяше под 30 градуса на север и потъваше до една равнина, разположена на 250 стъпки под повърхността. Останалите потапения от нашата програма проведохме над нея. Едва сдържах растящото изкушение да седна до Фалко. Но ако се случеше нещо с DC-2, аз трябваше на всяка цена да се намирам на повърхността и да взема съответните мерки. Реших да участвувам с Фалко в последното опитно потапене на 1000 стъпки. До тогава трябваше да остана на палубата. Третият, който се спусна долу, бе Андре Лабан, началникът на лабораторията, в която бе построена подводницата. След това казах на доктор Еджертън. Ще се спуснеш ли? Сериозно ли говориш? Иска ли питане? Чувствувах, че Еджертън заслужава пръв от учените да се спусне с плаващата чиния, така както бе заслужил първото спущане с батиска в АФНРС-3 между своите учени колеги. Ето и отчетът на Еджертън. Въжето е откачено. Потъваме бавно. През оптическите илюминатори над нас виждаме закотвения калипсо. Водата е изключително прозрачна. Фалко включва реактивните двигатели. Започваме да се движим.
Спущаме се като с самолет до мястото, откъдето рифът потъва отвесно в по-дълбоки води. Дишаме чист и приятен въздух. Имаш чувството, че се намираш в лека кола с тази разлика, че в плаващата чиния, изтегнати върху дюшеците като пируващи римляни, ние се чувстваме много по-удобно. Фалко открива ескадрон калмари, които плуват над самото дъно, подредени в идеален ред. За съжаление те са извън обсега на нашите камери. Фалко изключва реактивните двигатели и чинията плавно се спуща върху хрускащи корали в една подводна градина. Заобикалят ни множество разноцветни риби. Една чудна красавица, голяма синьо-жълта риба ангел, минава на близко разстояние пред камерата. Иска ми се да се дръпне малко по-назад, за да мога да й ударя и направя хубава снимка, но тя настоява да излезе в по-едър план. Всички останали риби се държат по същия най-безпретенциозен начин. Същината в лекотата на движенията на DC-2 представлява абсолютната неутрална плаваемост. Преди потапяне провеждахме една твърде живописна измерителна церемония, резултатите от която записвахме върху черна дъска. Премервахме с кантар Фалко, неговия другар по пътуване, поглъщателите на ЦОСУП 2 СЪП, магнетофона, кино и фотокамерите и бутилките с вино. След като цялата тази тежест се прибавяше към общото тегло на DC-2, определяхме какъв обем воден баласт е необходимо да прибавим в неръждаемите стоманени резервуари на чинията. Към стомаха на подводницата прикачвахме два аеродинамични 55-фунтови чугунени блока. Единият от тях бе тежестта за потапене. Тя даваше отрицателната плаваемост на чинията и тя потъваше. Когато Фалко я откачеше, подводницата запазваше равновесие. Другият чугунен блок представляваше тежестта за изплуване. Нея той откачваше, за да може лодката да олекне и да се изкачи на повърхността. Операцията по потапянето започваше на палубата. Екипажът на чинията влизаше в нея и затваряше люка отвътре. Такелажниците привързваха повдигателното въже за три куки на върха на корпуса. Водачът съобщаваше по телефона, че е готов, и ние започвахме да спущаме чинията във водата. Малката подводница се спущаше и изкачваше от един 10-тонен хидравличен кран, наречен Юмбо, монтиран от лявата страна на кърмата. Обикновените кранове за вдигане на тежести с помощта на дълги въжета не бяха подходящи за нашата работа. Увиснала на дълги въжета, DC-2 щеше да се удря в кърмовите части на Калипсо. Дълго търсехме подходящ кран и най-после се натъкнахме на Юмбо, предназначен за разчистване на автомагистрали от тежки отломки, останали след катастрофи. Видоизменихме крана с оглед използването му на кораба. Юмбо прегъваше стави, протягаше хобот към кърмови атриум и изваждаше оттам чинията, без да му пречат различни кабели. Той спущаше подводницата върху водата, като през цялото време я държеше здраво в прегръдките си. Капитанът на Юмбо Морис Леандри спускаше DC-2 в морето. Във водата слизаше и един леководолаз. Той откачваше повдигателното въже, като оставяше само две връзки, телефонния кабел и едно найлоново въже. Проверили всичко? Питах Фалко по телефона. Да, капитане, отвръщаше той. Тогава леководолазът откачваше и последните две връзки с подводницата и оставаше стъпил върху нея, като подпомагаше с тежестта си нейното потапене. За подводните апарати най-трудната фаза е преминаването на границата между въздуха и водата. В помощ на леководолаза Фалко включваше двигателите и продухваше въздуха от пластмасовите тръби. Леководолазът постепенно затъваше във водата, след това оставаше легнал отгоре и ударение и наблюдаваше как плаващата чиния изчезва в синевата под него. При тези опити Фалко не използваше мощността на двигателите. Той просто потъваше под действието на тежестите. Когато хидролокаторът и собственото му наблюдение показваха, че се намира на 15 стъпки от дъното, пущаше тежестта. Инерцията отнасяше подводницата надолу и тя кацаше меко върху дъното. Там Фалко я пригодяваше към неутрална плаваемост. Ако лодката бе лека, той придвижваше един лост назад и напред, като при всяко движение вкарваше вода в централния резервуар. В случай, че бе тежка, той включваше електрическата помпа и тя изхвърляше водата навън с скорост 1 литър за 20 секунди. Тези минути на приспособяване бяха разчетени много добре. Те осигуряваха на DC-2 идеалната възможност за триизмерими маневри. След това Фалко включваше реактивните двигатели, обръщаше соплата надолу и се вдигаше от дъното.
Пределната скорост на DC-2 е 1,5 възли, но ние не се нуждаехме, пък и не използвахме тази скорост. Скоростта е враг на наблюденията. Удоволствието от пътуването с автомобил, например, бе изгубено веднъж завинаги, когато се появи бързината. Тя замъглява всичко наоколо и не дава възможност да се видят подробностите от пейзажа. Плаващата чиния е осторожен наблюдател, който се движи бавно, размишлява и се наслаждава както на значителните, така и на незначителните сцени. С нея можем да изучаваме подробно всичко по дъното в продължение на 6 часа. Веднъж DC-2 се спусна под водата. Половината екипаж на Калипсо кръжеше над мястото на опита само с маски и наблюдаваше как Фалко спира и тръгва с нея. Присъединих се към тях. Всички чувахме ясно пръхтенето на изтласкващия водата мотор и тракането на маслената помпа, която се задействува автоматично при спадане на хидравличното налягане до 30 атмосфери. Чувахме също така как помпата спира да работи след повишаване на налягането до 80 атмосфери. После доловихме писукането на преобразователя на електронната светкавица и бръмченето на кинокамерата. Увереността, с която Фалко се спусна зигзагообразно надолу край един 30 градусов склон, ни възхити. На дълбочина от 100 стъпки видяхме как лостът на прожектора на кинокамерата се протегна на 5 стъпки напред и заляданото със светлина. Когато изчезна от погледите ни към 130 стъпки дълбочина, все още долавящите се шумове ни говореха, че спущането продължава. Скритата от погледа машина напомняше за себе си при всяко проблясване на електронната камера. Винаги когато DC-2 биваше поглъщена от тъмнината, аз изпитвах някакво странно вълнение. Тя изчезваше от погледа на Калипсо подобно на малък кит, който прави първото си самостоятелно плуване без своята майка. Фалко следеше и най-малките подробности от цялостното поведение на плаващата чиния. Изглеждаше, че ние нямаме нищо общо с изработването на машината, а чисто и просто сме я намерили на пясъка и сега изучаваме нейните качества. Понякога, когато не можехме да го следим повече с просто око, Фалко изключваше моторите и провеждаше наблюденията на тишина. Той оставаше толкова дълго време, че аз нареждах на леководолазите да тръгнат да го търсят. Но винаги, преди още да са успели да се потопят във водата, чувахме отново шума на двигателите на малката подводница. При двете последни изпитания от серията спущания на малка дълбочина Фалко се отдалечи толкова много от кораба, че престанахме да чуваме шума на моторите. Изпратих наблюдатели на мачтата, като очаквах, че той ще изплава на повърхността на известно разстояние от нас. Обаче независимо от разстоянието, на което се оттегляше, неговото чувство за ориентация, развито от хилядите спущания под водата като леководолаз, винаги го извеждаше близо до кораба, въпреки че често плаваше над съвсем непознат терен. Фалко оповестяваше своето излизане на повърхността, като издухваше право нагоре във въздуха два бели водни стълба, високи около 25 стъпки. Ето я! Викаше наблюдателят при вида на кита, който изхвърляше своя двоен фонтан. Благодарение на този трик ние бяхме сигурни, че ще успеем да определим местонахождението на чинията даже и да изплава далеч от кораба. Деветото спущане бе определено за филмиране на DC-2 по време на работа. Помагаше ми Жакерто. Спуснахме се на 50 стъпки дълбочина с кинокамера, бяла чиния и молив за грим. Командите пишех върху чинията, после я поднасях през илюминатора на Фалко. Подобно на стар опитен актьор DC-2 моментално изпълняваше нарежданията. Така се увлякохме, че неусетно изразходвах всичкия си въздух и трябваше да се изкача бързо горе и да сменя кислородната бутилка. Настигнах DC-2 на дълбочина 75 стъпки, за да заснимам последния епизод, откачването на подемната тежест. Приближавах носа на DC-2. Изведнъж се разнесе силна и тъпа експлозия. Втурнах се към илюминатора на Фалко и надникнах вътре. Нямаше никой. Молар също не бе на мястото си. Вътре цареше пълна тъмнина. Сърцето ми се сви от страх. Вероятно бе избухнал монтираният вътре помощен сребърно-цинков акумулатор. На левия илюминатор се появи лицето на Фалко. Той направи знак с вдигнат нагоре палец. По изразителната гримаса на лицето му разбрах, че не схваща какво не е вред. Когато станала експлозията той ми съобщи това по-късно, той и Молар се дръпнали от илюминаторите и прегледали волтметъра. Двамата с Фалко продължихме разговора с помощта на пръстите си.
По едно време забелязах как от обтекателя излизат газови мехурчета. Това можеше да бъде само късо съединение във външните никело-кадмиеви акумулатори. Не се наложи да напиша откритието си върху бялата чиния. Фалко сам разбра всичко. Той откачи подемната тежест, а аз побързах пред него, като поглеждах надолу към увеличаващата се струя от мехурчета. Излязох от водата и се втурнах към Юмбо. Дежурният леководолаз закачи моментално въжето за изкачване. С поставянето на ДС-2 върху палубата от нея започнаха да излизат гъсти кълбадим. Моряците насочиха към нея заредените с СОСП-2 съб пожарогасители и я покриха с бяла пяна. «Чакайте!» Изкрещях аз. «Оставете ги първо да излязат!» Фалко и Моларис скочиха от чинията. Водачът на подводницата, както беше бос, се покатери отново върху нагорещената обшивка и започна да сваля обтекателя. СОСП-2 съб се оказа безсилен. «Слизай бързо!» Извиках аз. «Спущаме отново във водата!» Спуснах ДС-2 в морето и пожарът угасна. Заобиколили чинията, ние наблюдавахме с мрачни лица как папа Флаш сваля останките от направилия късо съединение акумулатор. Бедата можеше да се окаже фатална. Изключително скъпите акумулатори, които направиха възможно въвеждането на революционни промени в конструкцията, бяха съществена част от проекта. По-леки от уловните акумулатори, те даваха основание да се предполага, че ще бъдат много трайни. Освен това ни уверяваха, че не се повреждат даже и при късо съединение. Ние ги бяхме монтирали в боксове, направени от стъклено влакно и напълнени с масло. Изглежда, че боксовете бяха лоши проводници на топлината и маслото е кипнало вследствие топлината на акумулаторите. Бъдещето се чертаеше в мрачни краски. Непосредствено след завършване изпитанията на ДС-2 професор Жак Форест щеше да започне с Калипсо изпълнението на една биологическа програма при островите на Зеления нос, така че не можехме да откараме веднага подводницата във Франция. Реших да пренесем пластмасовите боксове в Марсилия с самолет. Симона, Моларяс отлетяхме от Гваделупа, като оставихме осъкатената и негодна сега за нищо подводница в трюма. За 3 седмици офис изработи медни боксове с отверстия за излизане на газа и ние се върнахме с тях на островите на Зеления нос. Светлините на задния трюм на Калипсо горяха непрестанно. Четиримата неуморни инженери работеха като дяволи, за да монтират час по-скоро новите боксове. Избрахме залива Инферно на остров Сантьяго за извършване на планираното спущане на 1000 стъпки. Познавах подводния участък на това място. В залива Инферно се спуснах за първи път наскоро след войната. Бях го предложил и на професор Пикар за изпитание на първия батискаф през 1948 година. Фалко и Молар направиха един много сполучлив опит на малка дълбочина. След това я потопихме празна на дълбочина 1500 стъпки. Когато ДС-2 се върна на борда без никакви инциденти, казах на Фалко. Сега вече сме готови и можем да се спуснем на 1000 стъпки. Той се усмихна. Аз също. Най-после дойде и моят ред да заема място в апарата до Фалко. В моето въображение бях преживял пътуването с чинията, така че приготовлението ми за първото спущане вървеше съвсем нормално. Отворих отверстията за влизане на кислорода и включих вентилатора. Фалко отвори 2 секции с поглъщател на СОСП-2 съб и пусна хидравличното устройство. Готово. Каза той. Повторих същата дума по телефона на Лабан, който сега бе заел моето място като ръководител на спущането. Той ни спусна с голямо майсторство в морето. По лицето на Фалко играеше синкавото отражение на водата на океана, което струеше и по стените на ДС-2. За да пести енергия, Фалко се спусна надолу, използвайки собственото тегло на ДС-2, след това откачи тежестите за спущане и кацна леко на 100 стъпки дълбочина върху склон, посипан с тъмносив пясък. Той изхвърли малко количество от водния баласт, включи реактивните двигатели и с помощта на лоста вкара живак в предния резервуар. Носът на лодката се наведе паралелно с наклона и ние тръгнахме надолу. Под нас се разстилаше вулканична пепел. Не срещахме почти никакви риби. На дълбочина 260 стъпки ДС-2 спря по свой почин и застана като закована на мястото си. «Не дай да вкарваш вода», казах аз. Навлязохме в термоклин, на върха на мощен студен пласт. След като се изстуди, апаратът пак ще продължи надолу. Нахлузихме по един пуловер. От сега нататък, напомних аз на Фалко, ние сме предоставени изключително сами на себе си.
Случи ли се нещо, леководолазите няма да могат да ни помогнат. Фалко ме погледна напълно спокойно. Той ни най-малко не се безпокоеше от това, че сме напълно изолирани. След малко спущането се възобнови. На дълбочина 360 стъпки DC-2 докосна склона. Фалко не бе ни най-малко виновен за това. Апаратът бил изгубил своята положителна плаваемост. Фалко изключи мотора. Ослушахме се да открием причината. Отвън долитаха хълцания. След това като че закипя чайник. Отново акумулаторите. Каза Фалко. Връщаме се на повърхността, отвърнах аз. Той откачи подемните тежести. Чинията се насочи с нежелание нагоре, окръжена от гирлянди газови мехурчета. Волтметърът потръпна конвулсивно. Отново късо съединение на големия акумулатор. В медните акумулаторни боксове се бе натрупал газ. В резултат на неговото налягане те отново експлодираха. Погледни. Каза Фалко. Слизаме надолу. Планктонът пред моя илюминатор се движеше нагоре. Положението стана критично. Но конструкторите бяха предвидили подобни случаи. Скъсах пломбата на един авариен лост и го дръпнах. Под апарата се откачи 450 фунтова аварийна тежест. Не чухме никакъв шум, но разбрахме, че тежестта се е отделила. Чинията повдигна нос на 35 или 40 градуса и се насочи наново към повърхността. Изядохме по един сандвич с пиле и пихме по глътка вино. Стана абсолютно ясно, че нашите модерни акумулатори са твърде опасни. Калипсо се насочи към Марсилия, за да се помъчим да ги заменим с по-подходящи. Когато се прибрахме у дома, отново спущахме чинията под водата, но с мъка я задържахме там. Глава 16. Светът без слънце. Заменихме модерните акумулатори на плаващата чиния с по-обикновени и подобрихме електрическата схема. На 2 февруари 1960 година в залива Аячо на Корсика Фалко и аз предприехме спущането на 1000 стъпки дълбочина. Хидролокаторните карти сочеха, че континенталното плато и склонът на залива са осеяни с безброй високи каменни колони и представляват отлична опитна площадка за Фалко. Направихме редовната проверка, влязохме в DC-2 и позвонихме на капитан Жаналина, дежурен по спущането. Потъвахме бързо. На 70 стъпки дълбочина попаднахме всред силно вълнение, което започна да подхвърля апарата насам-натам и да го блъска о скалите. Гуменият буфер, обгърнал отвън подводницата, предпазваше силовата система от повреди. Фалко увеличи скоростта, за да се измъкне от това място. Въпреки тежестта и ударение, Фалко успя да отклони подводницата от скалите. Той се спусна към една пясъчна площадка, разположена на около 100 стъпки дълбочина, където оставахме под вълнението, и кацна, за да уравновеси водния баласт. Това бе моето второ спущане с плаващата чиния. В присъствието на Фалко се чувствувах напълно спокоен. Около апарата плуваха няколко леководолази на Калипсо. Гледах ги и си мислех, сега ще ви оставим далеч зад себе си. Отиваме там, където никога не можете да проникнете с дихателния апарат. Скоро ще трябва да се завръщате на повърхността и да спрете за декомпресия, докато ние в това време ще потъваме все по-надолу и по-надолу и ще дишаме въздух с нормално налягане. Фалко включи мотора и се отдели от дъното. Когато последният леководолаз махна с ръка и се устреми нагоре към повърхността, Фалко въздъхна и каза. Най-сетне останахме сами. Още не бяхме инсталирали жирокомпаса, затова настоящият критически опит зависеше изключително от чувството на Фалко за ориентация. Ние се спуснахме край северния бряг на залива. Краят на континенталното плато лежеше на юг. В първите моменти определяхме юг по танцуващите върху дъното слънчеви лъчи. След това се ориентирахме по редиците на увехналите листа и корените на подводните растения, които лежаха почти успоредно с бреговата линия. За да излезем на края на платото, трябваше да ги пресечем под прав ъгъл. На по-голяма дълбочина, където царуваше пълен мрак, нашият курс ни изведе над пясъчна долина, която изглеждаше разположена под прав ъгъл на северния бряг. От двете страни на безцветното дъно зърнахме скалистите колони, които бяхме открили с хидролокатора. Те се издигаха в мъглявината подобно силуетите на минарета при залез слънце. На дълбочина 300 стъпки се появи кално дъно. Минаретата едва се забелязваха. Измина половин час. Дневната светлина напълно се отцеди. Включихме предния фар. Фалко се носеше с бръснещ полет над самото равно и леко наклонено дъно.
На какво ли разстояние се намирахме от кораба? Движението продължаваше. Плавахме нови 15 минути на деднообразния склон, когато пред нас се очерта хоризонтална черна линия. Това е краят на континенталното плато, казах аз. От тук започва континенталният склон. Дълбочината е 400 стъпки. На самата граница ще спрем. Фалко спря на 2 стъпки от континенталния гребен. Дъното се прегъваше подобно на пречупен картон. Гледката надолу бе възхитителна. Почувствахме леко главозамайване. Аз бях слизал на много по-голяма дълбочина с батискаф, но то приличаше на нощен полет с балон. Фалко никога преди това не бе слизал толкова надълбоко. Изучената от него зона остана далеч зад нас. С радостно вълнение забелязахме, че плаващата чиния се чувствува прекрасно на тази дълбочина. Преди да прехвърлим гребена, проверихме още веднъж цялото си снаряжение. Предстоеше ни за първи път да прекосим бариерата на необикновеното. Всичко ли е в ред, Фалко? Да, капитане. Отлично. Да вървим. Фалко откъсна апарата от дъното с помощта на реактивните двигатели и се плъзна над гребена. Той придвижи напред ръчката на живачния баласт и като се наклони под 35 градуса, чинията се устреми надолу непосредствено над самия склон. Лъчът на прожектора откри в мрака стадо розови риби глигани, които преминаваха край нас като майски бръмбари, осветявани нощем от фаровете на движещ се автомобил. По голото кално дъно преминавахме над цели редици червено-бели червеи, които се издигаха от дъното подобно на кактуси. Фалко маневрираше с реактивните двигатели и водеше подводницата на една стъпка над континенталния склон. Чинията докосна леко дъното. Надолу се търкулнаха няколко кални буци, които по своя път върху пухкавата покривка на склона вдигаха сиви облачета. За да не нарушим видимостта си, трябваше да внимаваме много да не докосваме склона или да не вдигнем мътилка. Докато обсъждахме този въпрос, видяхме как една голяма акула бързо пресече пътя ни на 1 или 2 инча от дъното, без да предизвиква ни най-малко размътване на тинята. Какво притежаваше тази глупава акула, което липсваше на нашия апарат? Това вероятно се дължеше на особената форма на нейната опашка, която е почти лишена от долния си плавник. Опашката и ударение се издига нагоре като на реактивен самолет. Именно тя и ударение позволява да плува така, че завихрянето на водата да не се разпространява надолу и да не размътва дъното. Отдясно, на границата на видимостта, забелязахме квадратни очертания. Ъгловатите форми са чужди на подводния мир. Да не би пък да е някакво произведение на човешката ръка? Обърни 50 румба надясно, помолих Фалко. Приближихме предмета. В тинята лежеше един почти идеален правоъгълник, с размери 3 на 4 стъпки, изграден от бели камъчета. Една такава постройка положително имаше свой собственик. Скоро открих и него. В единия ъгъл, свит в тинята така, че изпъкваха само големите му очи, лежеше розово-сив октопод. Фалко направляваше подводницата напред, а аз продължавах да си мисля за ранчото на октопода. На стотици ярда наоколо нямаше нито едно камъче. Защо октоподът бе положил толкова много усилия, за да се огради на това равно място? Спущането продължаваше вече доста дълго време. Въпреки удобствата, които ни предлагаха нашите легла, аз се чувствувах като йога-любител, прекалил с упражнението стоене на глава. Скоро ще достигнем дълбочина 1000 стъпки. Думите на Фалко ми донесоха истинско облегчение. Когато стрелката на дълбоко мера достигна определеното деление, Фалко спря двигателите и ДС-2 се опря на аварийната тежест, останала отзад. Кабината отново зае хоризонтално положение. Изключихме всички механизми и потънахме в мъртва тишина. Чувахме само ударите на собствените си сърца. Удар. Втори. Апаратът потръпна. По дяволите. Извика Фалко. Отново акумулаторите. Не, не, отвърнах аз, клапаните на новите акумулаторни боксове изпускат газови мехурчета. Този удар е добро знамение. Това означава, че акумулаторите са в отлично състояние. Часовникът сочеше 15:30 часа. От началото на спущането бяха изминали точно 2 часа. Отново проверихме всички системи. Всичко е наред. Имаме достатъчно ток, каза Фалко. Той включи 2 нови секции от поглъщателя на въглероден двуокис. Отворих бутилка вино и ние поляхме успешното потапене. Изключихме вътрешните и външните светлини и попаднахме в обятията на вечната нощ.
След малко и двамата забелязахме на около 25 стъпки пред илюминаторите някаква бледа и слаба светлина. Животно ли е това, или призрак? Запалихме предния фар. Отпред нямаше нищо. Да тръгваме обратно и да се опитаме да видим колкото се може повече животни, предложих аз. Фалко прехвърли живака в задния резервуар, завъртя апарата и започна да пълзи зигзагообразно нагоре по склона. На 300 стъпки по-нагоре забелязах няколко правоъгълни октоподски градинки. Трудолюбивите животни бяха изградили цяло селце. На границата на 500-те стъпки отново се натъкнахме на минаретата. Фалко бе обхванат от въодушевление и искаше да покаже своето навигаторско изкуство. Той даде максимална скорост и насочи апарата точно срещу една от каменните колони, като едновременно манипулираше с соплата и живачната помпа. Той прескочи колоната и се спусна от другата и ударение страна в тесен каньон. Забеляза ли, обърна се той към мен, как апаратът се поднася няколко метра, след като направи завоя? Аз измислих начин да прави остри завой. Той се насочи към друга скала. Почти до нея той се завъртя на 180 градуса. Кърмата на апарата се докосна до скалата и ни изхвърли бързо в обратна посока. Той започна да прилага този билиарден ефект за обръщане под прав ъгъл. Това рикошетно движение на 500 стъпки под вълните ме увлече напълно. Очите ми попиваха всички гледки. За първи път се намирах всред скали, разположени на двойно по-голяма дълбочина от тази, до която достигат леководолазите. Включих лампата на кинопрожектора, която имаше мощност 3000 вата, и пред очите ни изплава изумителна гама от тонове. При най-дълбоките спущания с дихателен апарат и светлини ние виждахме през първите 100 стъпки зелени, сини и жълти цветове, а на по-дълбоките места – оранжеви, червени и кафяви, които се простираха до 300 стъпки дълбочина. Това е и границата на спущане с дихателен апарат. Сега плаващата чиния ни доведе в средна изискани тонове. Царството на 100-те сажена бе изградено с голям вкус. Живите форми около нас бяха отцветени в меки розови, лилаво-розови и бели цветове, тук там изпъстрени с лимоново-жълто. Почти върху всеки камък виждах по един морски търлеж, голям колкото диня, с штръкнали пурпурни шипове. Зародилата се още в Червено море моя мечта да видя втория риф най-сетне се осъществи. Плаващата чиния от сега нататък щеше да разкрива все нови и нови цветни асоциации от животни почти така леко, както свободното спущане под водата разкри осветените от слънцето водни пластове. Не бързахме да се изкачим горе. Чинията не бе само ключ към континенталното плато. Тя позволяваше да се удължи определеното за наблюдение време. Както обикаляхме около основата на една скала, грозна гледка отново ни напомни за надводния свят. Изгубени котви, скъсани рибарски корди и стари съдове сочеха, че вълшебната страна остана зад нас. Един октопод бе складирал между две скали цяла грамада от счупени съдове, метални късове и парчета тухли. Гледката бе твърде прозаична в сравнение с романтиката на спретнатите домакинства на неговите братовчеди от подолните пластове. От къщата на октопода до минаретата, от тях до планинските гребени, после до тесните каньони ние бавно си проправяхме път към повърхността. Повече не поглеждахме дълбокомера. Определяхме дълбочината по слънчевата светлина и биотопа. На 200 стъпки от повърхността Фалко паркира DC-2 в основата на една каменна кула и ние видяхме познатите ни тераси сумари и клонки от червени корали. Всичко това ни се стори твърде обикновено в сравнение с онова, което видяхме долу. Хапнахме малко и забравили напълно времето, побъбрихме за новите си преживявания. Фалко се оплака от главоболие и аз взех уреда за измерване на въглеродния двуокис. 2%? Нищо чудно, че не се чувствува добре. Време бе да се изкачвахме горе. Освен това Симона, Алина и останалите сигурно се безпокояха за нас. Няколко минути след 18 часа Фалко излезе на повърхността в непосредствена близост с Калипсо след продължителното плаване без компас. Пирът с шампанско на борда на кораба скоро излекува главоболието на Фалко. Опитите приключиха. Плаващата чиния ги издържа успешно. От сега нататък започваше нейната научно-изследователска кариера. Фалко започна да слиза долу с биолози и геолози и изпълняваше изследователски задачи в кръга на възможностите на малката подводница. Когато пиша тези редове, DC-2 е изпълнила вече 60 научни задания в Средиземно море, Корсика, Касис, Вилфранш и Баниулс. Нейните хидравлични клещи измъкнаха неоценими морски съкровища.
Тя откри десетки нови видове животни за науката. Пробите от тиня и скали, които доставяше, потвърдиха и отхвърлиха редица хипотези за образуването и особеностите на подводните каньони. С изключение на две слизания на Андре Лабан, всички останали бяха осъществени от Алберт Фалко. Неговите магнетофонни бордови дневници съдържаха много нови сведения за живота в морето. На 26-тото потапене при Вилфранш калифорнийският морски геолог Роберт Ф. Дил се спусна като наблюдател с ДС-2. Фалко отведе подводницата на 350 стъпки дълбочина, за да вземе проби от тинята. В светлината на прожектора те видели един конус, висок 6 инча, и две малки очи, които надничали от един отвор на върха му. Една малка бяла рибка се блещела пред чинията и я разглеждала с любопитство. На светлината на прожектора се появила малка сепия. Тя използвала преимуществото си от това, че рибката била насочила вниманието си върху чинията. Сепийката се приближила до конуса и протегнала две от най-дългите си пипала. Рибката се шмугнала надолу в тинята. Сепийката побеляла от гняв. Тя бързо закрила очи, зарила се в тинята и устроила засада до входа на рибката. Малката рибка обаче поглеждала вече зад хищника през друг отвор на своето жилище. Сепийката отново протегнала пипала, но рибката пак се мушнала под тинята и след малко подала глава от трети отвор. Фалко и Ди легнали върху матраците. Апаратът се залюлял от техния лудешки смях. Пази се! Сепията е до входа. Бягай към друг изход! Викали те на малката рибка. Но рибката не чувала техния съвет, пък и не се нуждаела от него. Всеки път тя надничала от отвори, пред които сепията не успявала да застане. Рибката си играла така с хищника в продължение на 5 минути. Накрая сепийката почервеняла, обърнала се и напуснала мястото на своя позор. При своите пътешествия из царството на стоте сажена Фалко често виждал как в тинята се заравят риби с опашката напред. Срещали октоподи, зарити в нея до очите. При приближаване на ДС-2 подземни морски раци показвали само своите дълги крака, с които замахвали заплашително. Като се носел току над самото дъно на един каньон, пред Фалко се изпречили две огромни ръце. Оказало се, че това е едно старо маслинено дърво, паднало отгоре. Наклоните му, като черешови цветове висели риби-стрелци и риби-глигани. При 40-тото потапене Фалко взе на борда на ДС-2 биолога доктор Жак Лаборел, за да съберат представители от прикрепената фауна по скалите, разположени на 400 стъпки дълбочина в каньона Касис. Повечето от екземплярите, от които се интересувал гостът, били полепени по стените на скалата зад завеса от горгонии. Когато Фалко посягал с хидравличните клещи, лекото съприкосновение с горгониите отхвърляло чинията назад. Фалко се приближавал наново. След 2 часа атакуване и безкрайно търпение Фалко се снабдил с пълна кошница екзотични гъби и жълти корали. След това ученият проявил интерес към една 6-футова горгония. Фалко я хванал с клещите, обърнал соплата надолу, но подводницата не можела да отскубне храста. Водачът се дръпнал малко край скалата, обърнал се и се втурнал с пълна скорост. Атаката излязла сполучлива. Клещите я измъкнали от водата и я закачили на носа. Фалко се появи на повърхността, размахал гордо храста. Той пусна 2-та си фонтана край него. Като че видяхме пред себе си някой от украсените версайски фонтани. Ние откривахме все по-нови и нови начини за прилагане на възможностите на малката подводница. Замислихме един физически експеримент, който не бе провеждан от никого преди нас, измерване на хоризонталното разпространение на светлината на значително разстояние под водата. Доктор Жорж Л. Кларк ни зае своя фотоумножител за операция Люмен, както нарекохме нашия опит. През една безлунна нощ край Корсика подготвихме чинията за нейната необикновена задача. Вътре, между двамата пасажери, спуснахме тъмна, непропускаща светлина завеса. Фалко трябваше да работи в абсолютна тъмнина. Неговият спътник се нуждаеше от светлина до толкова, доколкото да може да отчита данните на уредите. Фотометъра на Кларк поставихме пред втория илюминатор, така че върху него да не пада светлина от вътрешното осветление. По такъв начин в тъмнината бяха устремили своите погледи само Фалко и приборът. Увеличихме тежестта на чинията с 50 фунта и с помощта на леко въже, отпускано на ръка, я спуснахме на 80 стъпки под едра от нашите моторници. От Калипсо на същата дълбочина спуснахме 500 ватова лампа с вертикално светеща жичка. Над лампата имаше празна кислородна бутилка,
която служеше за хидролокатор на цел на плаващата чиния. Специалистът до Фалко щеше да определя с хоризонталния хидролокатор точното разстояние до източника на светлината от Калипсо. След като спуснахме съоръжението, Калипсо започна да се отдалечава от моторницата с възможната най-малка скорост, около 1/20 от възела. Фалко непрестанно съобщаваше на човека до него, че вижда светлината. Последният от своя страна записваше неговите данни, разстоянието, сочено от хидролокатора, и показанията на фотоумножителя на Кларк до тогава, докато светлината се изгуби. При първия опит на дълбочина от 80 стъпки светлината се изгуби в абсолютно един и същ момент за Фалко и електронната апаратура. Разстоянието бе равно на 750 стъпки. Повторихме експеримента на 165 стъпки дълбочина. Тук издигащият се отдолу планктон погълна напълно светлината от 500 стъпки. Спуснахме DC-2 и източника на светлината на 330 стъпки, след това все по-дълбоко и по-дълбоко до 825 стъпки. На максималната дълбочина очите на Фалко и прибора улавяха светлината до 1320 стъпки разстояние. До 800 стъпки светлината приличала на Фалко на синя звезда, след което изведнъж се превръщала в бял ореол. Измерванията потвърдиха теорията, че нощно време планктонът се събира в горните слоеве. Колкото дълбочината е по-голяма, толкова повече се увеличава и прозрачността. Представих си как в бъдеще изследователските подводници ще си разменят сигнали с мигащи светлини подобно на обикновените морски съдове. В тесния подводен каньон Лаказ Дютие край Портвандър, близо до испанската граница, Фалко предприе редица потапения с учени под общото ръководство на професор Жорж Пти. Този характерен каньон, разцепващ континенталното плато на Испания и Франция на изток почти до Марсилия, бе назован на името на прочутия океанолог, основал морската станция Араго при Баниулс близо до Портвандър. Професор Лаказ Дютие и пет поколения учени след него превърнаха неговия каньон в едно от най-добре изучените подводни места в света. Когато пълнел своята кошница с червено-жълти корали при спущане ново, 43, Фалко забелязал едно създание колкото голям валчест камък, което плувало нагоре по склона срещу DC-2. Когато навлязло в светлината на прожектора, Фалко установил, че това е мерол, тежък над 100 фунта. Огромната риба, заслепена вероятно от прожектора, ударила главата си в носа на лодката и я наклонила. Рибата се въртяла пред тях с наежени гръбни перки, почти закривайки с тялото си илюминаторите. Тя останала за известно време съвсем близо до чинията, след което се оттеглила надолу по склона. Магнетофонният дневник на Фалко гласеше: съжалявахме много, че рибата не остана по-дълго време при нас. При потапене ново. 46. Също при Портвандър, Фалко се спусна заедно с Жан-Пиер Айс на дълбочина 995 стъпки. На 3/4 от пътя до начертаната цел те се натъкнали на неизвестен вид риба. Тя имала тъмносив цвят и бял корем и наподобявала до някъде морската змиорка. Зъбите и ударения били дълги и остри, а опашката малка и кръгла. Фалко се насочил към нея през стадо малки риби, които се вцепенили като хипнотизирани на светлината на прожектора. Рибата се държала винаги на около 30 стъпки от чинията. Фалко спрял. Мистериозната риба се вмъкнала всред стадото и налапала една от малките риби. Тя лапала една след друга рибките, докато се натъпкала до насита, след което изчезнала. Когато достигнала максималната дълбочина на потапене, чинията започнала да се промъква през бели коралови храсти с накацали по тях червени скариди, които подскачали и се суетели на светлината. Особено добре Фалко запомни потапене ново. 47, когато заедно с Люсиен Лобие преживя едно твърде неприятно пътуване из каньона Лаказ Дютие на 1800 стъпки дълбочина. Водачът на чинията и друг път се бе спускал там при слаба видимост и силно течение на горния пласт, но този ден го очаквало съвсем необикновено събитие. В настъпилия мрак DC-2 се отклонила от курса. Мощността и ударение не достигнала да се бори с силното течение. Фалко преценил, че най-разумното е да се примири с положението и да чака, докато течението го изтика на по-спокойно място. Той спрял реактивните двигатели. За да не безпокои Лобие, той не казал нищо и последният нямал и представа за опасността, в която се намирали. Течението носело чинията с скорост 3 възела към стената на каньона, виждана само от хидролокатора.
Фалко знаел, че стръмнината има много издъпини. Вмъкнеше ли се под някоя от тях, ДС-2 щеше да изпадне в много критично положение. И ето през мъглявината Фалко видял точно пред себе си това, от което се страхувал, дълбок свод в скалата. Той запалил двигателите и включил най-голямата скорост с намерение да го заобиколи, но силното течение натикало чинията вътре. Когато очаквали, че ще се разбият в скалата, ДС-2 отскочила леко и обратното течение я изтикало извън свода. Излиза, че пътуването из каньоните не е така трудно, както предполагахме, съобщил Фалко на своя спътник и на магнетофона. Впоследствие той направи няколко специални опита с прилагането на ефекта на рикошета с оглед най-безопасното плаване в теснини. На 750 стъпки дълбочина мътилката и течението изчезнали и ДС-2 навлязла в страната на великолепните бели корали, които покривали стените на каньона. Във водата огъвали тела прозрачни червеи. Единствените им видими органи били две червени рокчета на главите. Мястото гъмжало от фосфоресциращи сепи и обилен планктон. През горните илюминатори двамата мъже забелязали цял кръг от скариди, заобиколили като ореол подводницата. На 57-ия път, пак в каньона Лаказ Дютие, заедно с Фалко се потопи Пиер Драш, нашият другар от мурканията в Червено море, когато за пръв път изпитахме острата нужда от подобен апарат за спущане на голяма дълбочина. Този път не беше необходимо да охраняваме краката на професора от акулите. Чинията му даваше възможност отново да пъха нос всред прикрепената фауна. Тежестта на чинията преди спущането бе съвсем точно изравнена и ДС-2 се държала много добре. На дълбочина около 1000 стъпки Драш се удивил от красотата на една висяща градина. Фалко услужливо се придвижил под кораловите гастелации и хвърлил котва с механическата ръка, която се хванала за един храст. Фалко се излегнал по корем и споделил възхищението на професора. Пред очите им се открила невероятна гледка. Сребристи риби панделки, дълги 10 инча и тънки като лист хартия, изплували на светлината и започнали да се мятат нагоре-надолу като хипнотизирани. Те се набучвали върху кораловите шипове, кривели тела от болка и после се превръщали в блестящи облачета, които потъвали в тъмнината. Драш привършил своите записки и Фалко се спуснал по-надолу, до друга спирка на скалата. Две морски змиорки, всяка една тежка най-малко по 100 фунта, се появили на светлината на прожектора и започнали да се движат напред и назад, непосредствено до апарата. Фалко решил да се пошегува и хванал една от тях за опашката с механическата ръка. В следващия миг ДС-2 започнала да се върти около уста си. Змиорката успяла да освободи опашката си и запокитила чинията към каменната стена. Апаратът се завъртял няколко пъти. Когато професор Пти, организаторът на спущанията при Порт Вандър, прочел доклада на своята група, той казал: «Трябва наново да проучим каньона Лаказ Дютие. Повечето от нашите представи за него са вече опровергани». Непосредствените наблюдения, фотографските снимки и пробите, събрани от плаващата чиния, объркаха немалко данни, събирани с помощта на океанографски инструменти. Глава 17. Морски храм. Паркирах колата си на един широк площад в Монако и се изправих пред внушителна сграда, изградена от бял варовик. Нейната богато украсена фасада се издигаше 100 стъпки на височина и цели 350 стъпки на дължина. На високия архитрав прочетох имената на стари океанографски кораби – Албатрос, Пола, Блейк, Буканиър звезда 1, Сирога, Чалинджър звезда 2, Ирондел звезда 3, Принцеса Алиса, Витяс, Белджика, Талисман, Валдивия, Уошингтън, Вега, Фрами Инвестигейтър звезда 4 – героични кораби на много чужди страни. Над главния вход стоеше каменен надпис – Институт Оце ударение Анограб Хикуе, Мюс ударение и звезда 5. Звезда 1 – пират. Звезда 2 – подстрекател, звезда 3 – ластовичка, звезда 4 – изследовател, звезда 5 – океанографски институт. Музей, Б. П. Р. През големия портал влизаха и излизаха тълпи от хора. На площада чакаха туристически автобуси, пристигнали от десетки страни с посетители на най-стария и най-големия институт от този род. Беше март 1957 година. Предстоеше ми да поема длъжността директор на този океанографски музей, на която ме избра Международният комитет на музея. Пристъпих прага на сградата. Посрещна ме моят предшественик, капитан Жул Руш, бивш капитан от френската военноморска флота, начетен и изключително очарователен човек,
който се оттегляше в пенсия на 72 годишна възраст. Той ме прие в своя просторен кабинет, който от сега нататък ставаше мой. Изработените съобразно размерите на стаята мебели от жълт дъб стояха там, където ги бяха поставили още през 1910 година. Това се правеше в чест на основателя на музея Алберт I Римско от Монако и неговия първи директор доктор Жул Ришар, служил в него в продължение на 46 години. Руш, който бе поел музея от Ришар, показа на третия му директор грижливо пазените спомени на музея, лични писма на основателя, корабни дневници от неговите първи пътувания с океанографска цел, една вградена в стената каса с негови медали и ордени, личната му библиотека с справочна морска литература и шкафа с публикациите на научните резултати. Зад някаква кутия Руш извади с любов чадър с позлатена дръжка, забравен от основателя в кабинета през един дъждовен ден на 1921 година. Платът му бе съвсем съдран. Доктор Ришар го намерил зад тази кутия, след като престоял там редица години, поясни Руш. Той ми подаде чадъра, като че той бе жезълът на моята власт. Върху позлатената дръжка личеше инициалата. Държах в ръцете си вещ, която е била притежание на негово сиятелство Алберт I Римско на Монако, един от основателите на съвременната океанография и създател на музея, когато нарекал морски храм. Руш ми връчи ключовете и възторжено ми пожела успех. Сбогувахме се. Плъзнах бавно поглед из обширния кабинет, който може би щях да обитавам до края на своя живот. Докоснах с пръсти огромното бюро, после тръгнах край него, за да заема моето височайше място. Изведнъж спрях по средата на пътя. Върху директорското кресло стоеше изтъркана от многото сядания Ронд де Цуир, мека кожена възглавница с форма на геврек, която във Франция е символ на чиновническо търпение и безкрайно писателствуване. Гледката ме върна към действителността. Струваше ми се, че ако седна върху нея, ще изменя на моя живот и на доверието на моите приятели. Взех на часа първото си практическо решение. Натиснах звънеца за прислугата. Моля ви, изнесете тази вещ навън, казах аз, като посочих кръглата възглавничка. Нямах ни най-малкото намерение да изоставя морето и да се отказвам от гмуркането под водата. В това свое решение намирах морална подкрепа от изпълнения с енергия живот на принц Алберт. Алберт Шарл Оноре Грималди 1848-1922 е бил необикновен човек по нормите на който и да е век. Положението му на владетел на богато княжество и неговата лична скромност са замъглили фактите за тези, които се занимават с история на науките. Той е бил известен като ученият принц, щедър покровител на науката и енергичен изследовател. Алберт е управлявал весело княжество и е получавал големи доходи от казиното Монте Карло. Въпреки това той се отказал от удоволствията за сметка на суровия живот из моретата, заобиколен от най-изтъкнатите учени и културни дейци на своето време. Любовта на Алберт към морето се зародила у него по време на службата му в Испанската флота, където станал професионален навигатор. През 1889 година, когато наследил своя сляб баща на древния престол на Грималди в Монако, той купил своята първа яхта и рондел не да обикаля с нея от пристанище на пристанище, а да предприема далечни пътешествия из моретата. Между първите гости на Ирондел бил и морският специалист професор Алфонс Милн Едуард от Парижкия университет, който насочил принца към неговата най-голяма мечта – изследване на живота под водата. Не след дълго Алберт започнал да изважда с драги образци от 10 000 стъпки дълбочина с помощта на ръчен винч и една най-обикновена лодка. Алберт построил редица по-големи моторни яхти, предназначени предимно за океанографски изследвания, принцеса Алиса, принцеса Алиса II Римско и Рондел II Римско, които заслужават да бъдат споменати наред с покритите с безсмъртна слава кораби. Английския военен кораб Чалинджър, руския Витяз, американския Блейк и храм на Фритьоф Нансен. Тъй като морската колекция на принца постоянно нараствала, той решил да я приюти в нов музей, снабден с лаборатории, библиотека и заседателни зали. Той избрал за тази цел най-романтичното и най-внушително място на голямата скала, като помещенията щели да се разположат на няколко етажа надолу по скалата. Алберт поставил основния камък в 1899 година. През време на 11-те години, през които работниците дълбали скалата, неговата идея се дооформила и добила универсален характер, морският храм трябвало да служи на целия свят.
За да осигури приемствеността и международния дух на своя музей, той дал права на един контролен океанографски институт в Париж, управляван от избираем Международен комитет на учени. За обезпечаване на постоянното функциониране на музея Алберт направил дарение с ипотека при Третата Френска република, на времето си най-сигурната страна за влагане на капитали. Интересите на учения принц се простирали далеч извън морските въпроси. През 1906 година той станал инициатор на полети с хеликоптер. Алберт построил пристанището на Монако, прокопал тунел под скалата, основал училище и музей за праисторическа антропология, пътувал между Монако и Париж с мотоциклет, дружал едновременно с кайзер Вилхелм II римско и френския социалист революционер Жан Жорес. Всред тази разнообразна група приятели и всички останали Алберт издигнал знамето на мира между хората. Той поддържал, че жизнените условия трябва да се подобряват, като всички усилия на хората се насочат не към война и разваляне на отношенията, а към изследователска дейност и учение. Неговият личен пример се състои в това, че е ръководил повече от 4000 научно-изследователски морски станции, много повече от това, което е успял да направи който и да е океанограф преди или след него. По времето на освещаването на музея роднините на Алберт предприели военни авантюри. Тогава той основал Международен комитет на мира, който се явява предшественик на Обществото на народите и Организацията на Обединените нации, и заедно с своите приятели предприел пътувания до различни столици, за да ратува за мир. Когато Вилхелм II Римско обявил Първата световна война и другите се присъединили към него за сметка на живота на милиони човешки същества, Алберт се разболял. Изпълнен с тежка горчивина в душата си, той доживял до 1922 година. След смъртта на този искрен и благороден човек и изкачването на престола на принц Луи, който се интересувал малко от морето, животът в музея спрял. Следвоенната инфлация унищожила стойността на дарението и доктор Ришар не разполагал с никакви средства за продължение на научно-изследователската и проучвателната работа. Музеят се превърнал в паметник на основателя вместо в активен океанографски център, какъвто е бил замислен да бъде. Служителите напуснали лабораториите и рондел II Римско бил продаден на едно киностудио, което го хвърлило във въздуха за заснемане на един свой киноефект. Капитан Руш също не успял да направи особено много, защото през време на Втората световна война франкът отново се обезценил. Наистина, когато оглавил музея през 1945 година, неговата първа задача била да изправи музея на крака. След това се появило туристическото чудо. Европейците, приковани по своите градове от войната, започнали да изригват като огнена лава от автобуси и влакове. Те се тълпели и в Монако и хвърляли щедро пари, за да видят музея и аквариума. Така те спасили храма на принц Алберт. Руш като грижлив администратор ми предаде една едностранна, но сигурна икономическа политика. Това бе единственият научен институт в целия свят, поддържан изключително със средствата на посетителите. По този начин аз поех един институт, който всъщност не бе претърпял каквато и да е промяна в продължение на 40 години. Нямаше нито една секретарка или машинописка, приборите в замрелите лаборатории сами се бяха превърнали в музейни експонати. Бях напълно убеден, че ако принц Алберт е жив, музеят щеше да е изпълнен с електронни изчислителни машини, анализатори на радиоактивност и най-новите приспособления за проучване на морето. Той щеше да използва при своите морски изследвания леководолази, подводни лодки и електронни приспособления. Моята задача не се състоеше в това, да отмервам времето, а да вървя напред, да обзаведа на ново музея, да назнача персонал и да развия и съживя духа и намеренията на неговия основател. Като обикалях запустелите стаи, открих из чекмеджетата дозини стари пенснета. Закачих ги по стените на моя кабинет. Те ми напомняха за застоялия живот, който винаги заплашва един директор на музей. По случай моето назначение комитетът на директорите ми поднесе великолепен подарък, нов новеничък, отлично оборудван кораб за изследователска работа, наречен Винарета Сингер, предоставен от фондацията Сингер. Сега трябваше да се грижа за цяла океанографска флотилия, Винарета, Калипсо, Еспадон и бързоподвижната лодка Физали за снабдяване на аквариума с експонати. Военноморските сили командироваха стария ми приятел Жан Алина за мой заместник в музея. Двамата с него изработихме 10-годишен работен план.
Трябваше да модернизираме и подобрим аквариума, за да привлечем повече посетители, да увеличим администрацията, да оживим работата на библиотеката, която имаше най-богатия, но зле каталогизиран морски архив. Докато работехме по тези въпроси, не забравяхме най-главната задача – възобновяването на изследователските отдели. Ди ударение ле ударение гатионге ударение нералей ударение рец херц хесци, ентификуе на френското правителство отпусна солидна сума за тяхното съживяване. Заедно с нашите съветници учени начертахме 4 направления на научно-изследователска дейност. Приложение на електрониката в океанографията, физиология и екология на дълбоководните животни област, в която е работил самият Алберт. Постоянна регистрация на физическите и химическите данни за морската вода, морска геофизика. Отделихме също така специално помещение за лабораторията по радиоактивност на принц Рене. Младият владетел бе наследил любовта си към морето от своя прапрадядо. Като почетен председател на Океанографския институт той се държеше много дружески и насърчително. Леководолазите киентци, Жан Буаси и Клод Уесли ловяха живи риби за аквариума. Горгониите и анемониите, които носеха, промениха напълно облика на нашите изложбени басейни. Недълготрайните прикрепени форми редовно се заменяха с нови. Естествената обстановка явно се нравеше на квартирантите, защото цветовете на тропическите риби престанаха да бледнеят, както обикновено се случва в аквариумите. За живи експонати пращахме специални експедиции в Червено море. Една от тях възглавяваше Фалко, подпомогнат от Жорж Алепе и Пиер Гопил. Самотният пясъчен бряг бил толкова нагорещен от слънцето, че не било възможно да стъпнеш бос върху него. Всеки следобед се разразявали силни пясъчни бури и върху брега се изсипвали трупове на умрели лястовички, задушени от пясъка. Когато Гопил пъхнал ръце в една торба, за да зареди апарата си, отвътре изскочил цял облак мухи, които изпохапали лицето му. Спущането под водата представлявало истинско спасение. Фалко прилагаше няколко метода за ловене на риби, без да им нанася при това каквато и да е вреда. Той вземаше долу със себе си найлонови мрежи с коркови поплавъци и ги увиваше около върховете на добре заселените корали. Разбира се, по време на тези му действия рибата бягаше от него. Той се оттегляше и зареждаше по същия начин друга мрежа. Рибите през това време излизаха от убежищата си и се натикваха сами в примките. Той се връщаше при своите мрежи и внимателно събираше пленниците, които поставяше в прозрачни найлонови торбички, пълни с морска вода. Когато се изкачваше към повърхността с по няколко торбички в ръка, изпълнени с пъстроцветни риби, той приличаше на продавач на детски балончета в някой подводен панаир. На пясъчния бряг изнемогващите от горещината негови приятели вкарваха в торбичките кислород, после ги подреждаха в подплатени кутии, които прекарваха с лодки до летището и оттам по въздуха до Ница. По пътя измираха съвсем малко риби, от кораловите храсти до аквариумите те не напускаха своята родна среда. Фалко използваше също така и корави плексигласови капани. Най-изкусният му начин си оставаше все пак ловенето на рибите с ръце. Рибата гръборог бе твърде умна, за да напусне своето убежище и да се хване в мрежа. Рибата има дълъг шип към гръбната перна, който обикновено стои полегнал върху гърба и ударение. По време на преследването рибата гръборог се вмъква в убежището си, издига дългия си шип и го опира от тавана. Този метод кара много от нейните неприятели да се откажат от преследването, но не и Фалко. Той посяга с ръка и натиска резето надолу, шипът се огъва назад и изумената риба изведнъж се оказва в невидима клетка, която започва да пътува по морето. Когато Фалко хванеше един друг вид риба гръборог, която ние наричахме Фернандел, тя надавала отчаян вой, наподобяващ грухтенето на прасе. За 3 години нашата група завоюва такива успехи в 10-годишния ни план, че предвидихме 2 смели нововъведения в научно-популярната океанография. Въодушевени от много доходните морски обекти в Съединените щати и някои наши собствени идеи, намислихме да построим под музея, на 50 стъпки над морето, голям открит маринариум. Този план щеше да увеличи нашия приход от туристите и да разшири кръга на изследователската работа. Обсъдих с принц Рене, самия той опитен леководолаз, идеята за създаване в морето, точно срещу музея, на охранявана зона от 6 квадратни мили, която да използваме като експериментален участък и да наречем морски биотрон.
Там можехме да видоизменяме подводната среда, да поставяме изкуствени убежища за рибите, пластмасови водорасли, течения, създавани от машини, да приложим изкуствена фотосинтеза и химически начин на хранене, да правим сравнения с контролен участък, изграден в негово съседство, в който природата щеше да се запази непокътната чрез забрана на риболова и плуването. Построихме бетонен прототип на рибоферма и разработихме контролна схема за морския биотрон, обслужван от леководолази, инструменти, роботи, включително и телевизия, която щеше да предава всичко в музея. Дълбочината на водата под музея е 50 стъпки и при външните граници на замисления от нас подводен парк постепенно се увеличава до 1000 стъпки. Близо до брега има една пукнатина, която разсича дъното и образува интересен подводен каньон. Но в годината, в която се роди нашата идея, биотронът бе сполетян от нещастие. От двете страни на предполагаемия резерват при Фонвел и Монако Бич местните власти се заеха с разширение на бреговата линия. Цяла върволица камиони започнаха да изсипват в морето останки от разрушени сгради, камъни, чакъл и пясък. Матилката навлезе и в нашия участък и започна да се утаява върху дъното. Водата се насити с минерални частици, които унищожиха по-голямата част от нежните морски организми. Рибата тръгна да търси по-точни пазбища. Териториалната експанзия ставаше точно под прозореца на моя кабинет. Бе замърсено красивото плато Сен Никола, където се спущахме редовно, за да изучаваме измененията на средата. Отвратителни кафяви бурени задушиха повечето от морските водорасли и прикрепената фауна. Разширението се правеше по целия лазурен бряг. Летях с хеликоптер и виждах как буклуците от строителството изпълват морето с мътилка на няколко мили навътре. Още по-навътре често се забелязваше един черен пояс, покрит с разноцветни петна. Тук корабите най-безочливо изхвърляха в морето нефтени остатъци, сеяки по този начин смърт над континенталното плато. Реших да отложа строежа на морския биотрон до приключване на разширението, когато и дъното щеше да се стабилизира. Надявах се също така и на един действително ефикасен способ за защита на морето от замърсяване. А в 1959 година неочаквано се появи нова, зловеща угроза. Опитахме се да възобновим гостоприемството на принц Алберт, като свикаме среща с участието на учени от целия свят. Ние поканихме Международната агенция по атомна енергия във Виена да организира в нашия музей конгрес по спорния въпрос за изхвърляне на радиоактивните отпадъци. При откриване на конгреса приветствувах 450 делегата от всички държави, които разработваха по това време разни атомни проекти, и такива, които възнамеряваха да започнат подобни проекти. Не разбирах много от продуктите, които остават след радиоактивното разпадане, но като домакин бях задължен, преди да отида на работа, да изслушам първото заседание. Когато официалните делегати набелязваха перспективни планове за разширяване на използването на атомната енергия за граждански цели и преценяваха обема на отпадъците с различна степен на радиоактивност, които щяха да произведат в идущите години, аз осъзнах, че си водя бележки. Те споменаваха с жар 6 и 7 значни цифри, изразяващи отровата, измерена в кюри. От президиума на конгреса забелязах как океанографите си разменят бележки и си шушукат. След заседанието физиците и биолозите разговаряха по-отделно едни от други. Океанографите разменяха мисли за последиците от цялата тази произвеждана отрова. На излизане от залата взех един апарат с слушалки, с който се слушаше едновременният превод на разговорите на 4 езика, за да следя от кабинета си развоя на следобедното заседание. Докато слушах, долавях как напрежението в залата постепенно се усилва. Реших да присъствувам на заседанието на следващия ден, когато щеше да се обсъжда въпросът за различните методи, използвани при изхвърлянето на радиоактивните отпадъци. На следната сутрин един от научните работници предложи радиоактивните отпадъци да се заравят в пустините. Друг искаше да ги спуща с парашути върху ледения купол на Гренландия. Трети препоръчваше да се изхвърлят в охранявани пещери и изоставени солни мини. Най-подходящото място според атомните специалисти си оставаше океанът. Няколко делегата съвсем делово разказаха как техните страни вече изхвърлят тези отпадъци в моретата. Различията между физиците и биолозите се очертаха ясно. По време на почивката учените поведоха разгорещени диалози. Дочух как един биолог забеляза: «Стронций 90 ще зарази рибата».
Стронций 90 се концентрира само в техните кости. А кой яде кости? Отвърна един ядрен физик. Домашните птици, например, каза океанографът. Известно е, че костното брашно е допълнителен продукт на консервната рибна промишленост. Нашите деца ще консумират радиоактивни яйца. Не се безпокойте, подхвърлих аз на група унили океанографи. Утрешното заседание ще се председателствува от професора. Назовах името на един световно известен океанолог. Сигурен съм, че той ще защити морето. Професора, пристигна 5 минути преди започване на заседанието и нямаше време да почувствува вълнението, което цареше между колегите. В своето закачливо встъпително слово професорът каза. Морето без съмнение представлява естествено хранилище за атомните отпадъци. Прозвучаха глухи стонове. Просто не вярвах на ушите си. Поканих професора на обед вкъщи заедно с двама биолози. Казах му, че се удивих, когато го чух да казва, че океаните са естествени хранилища за радиоактивните отпадъци с дълъг период на разпадане. Професора е спокоен и обмислящ думите си събеседник. Той ми отвърна кротко. Жан, не в това е проблемът. Пред човечеството е изправен само един проблем. Това е неимоверното увеличение на неговия брой. Скоро хората ще станат 10 билиона, а по-късно 20. Не е чудно да нараснат на 100 билиона. Ние ще трябва да мислим за прехраната на тези хора. Естествените ресурси на водата и сушата, взети заедно, ще бъдат далеч недостатъчни. Но, благодарим на Бога, че между храната и енергията съществува равенство. Ние трябва да развиваме ядрената енергия без оглед на ограниченията, за да движи заводите, които ще произвеждат белтъчини за изхранване на човечеството, независимо от неговия брой. Ето защо трябва да развиваме с максимална скорост атомната енергия, даже и ако се наложи да затворим моретата за използване от страна на хората, в това число и корабоплаването, заключи професорът. Неговата забележка се посрещна с гробно мълчание. Представях си как милиони хора напущат крайморските градове, Нью-Йорк, Лондон, Марсилия, Шанхай, и се оттеглят навътре в сушата към геодезически концентрационни лагери, за да получат строго определената си ежедневна дажба изкуствена храна от атомните заводи. Виждах огромни тълпи от хора, застанали по високите брегове, с очи, устремени към синьото, заразено море, обезлюдените градове и запустелите кораби, които нямаше никога вече да порят вълните. Това бе друг етап от борбата между технокрацията и хуманизма. В наше време технократите свирят първа цигулка. Почти навсякъде те притежават сила, равна на тази на политическите дейци. Явно е обаче, че течението ще се обърне. Биологическата наука в края на краищата ще се наложи и ще вземе положението в свои ръце поради простата причина, че без живот наука не може да има. При възобновяване на заседанията настъпи разцепление. Един руски и един английски биолог влязоха в спор с двама атомни специалисти, англичанин и американец. Мислех си, че докато всички тези хора са все още тук, е и най-подходящият момент за организиране на редиците на защитниците на морето. Най-лошото бе това, че никой от нас не знаеше до какво в крайна сметка може да доведе едно всеобщо повишение на радиоактивността. Физиците съобщиха някои местни проучвания върху действието на радиоактивността върху рибата, които, за съжаление, не бяха окончателни. Трябваше, докато не е станало късно, да обединим усилията на физиците и биолозите и да проведем пълни и обективни проучвания на последиците. Преди да се разотидат учените, ние се уговорихме да учредим при музея Международен център за изучаване на радиоактивността на морето. Принц Рене стимулира изключително много това решение, като предложи да се сключи договор между неговото правителство, Океанографския музей и Международната агенция за атомна енергия, като последната ръководи лабораториите. Скоро след това започна интензивна работа под ръководството на финландския учен професор Илмо Хела в сътрудничество с специалисти от Швеция, САЩ, Израел, СССР, Япония и други страни. Няколко месеца след завършване на конгреса ми позваниха от Париж. Един стар познат, служител в Френската комисия по атомна енергия, ме помоли при първото отиване в Париж да се отбие при него. Косто, каза ми той, когато се видяхме. Какво е мнението ти за изхвърлянето на атомните отпадъци в океана? Това е опасна работа, отвърнах аз. Все още знаем твърде малко за възможните биологически последствия.
Какво би направил, ако изхвърлим нашите отпадъци в Средиземно море? Запита той. За миг онемях. Сигурен съм, че няма да направите подобно нещо, успях да кажа аз. Защо ме питаш? За да разбера твоето отношение. Помислих за миг и казах. Бих протестирал с всички възможни сили. Така и предполагах, отвърна той. Просто ми се искаше да те предупредя. Зная, че имаш големи връзки с пресата, но на мен лично ми се струва, че те няма да публикуват това, но ето мислиш по въпроса. Станах и си отидох. Заразяването на морето бе неизбежно. Решението бе вече взето. Няколко дни по-късно, на 6 октомври 1960 година, вестниците съобщиха, че атомният център в Маркул, близо до Авиньон, е определил 6500 варела с радиоактивни отпадъци за експериментално изхвърляне в Средиземно море. Операцията бе одобрена от Евроатом, Съвета на европейските ядрени нации. Един от влиятелните вестници помести статия от някакъв репортер по научните проблеми, която ме накара да побеснея от яд. Той пишеше, че опитът ще бъде направен в един каньон, дълбок 8000 стъпки, разположен между Антип и Калви при Корсика. Той бил избран след проучванията, направени от такива океанографи като В. Романовски и капитан Кусто. Това можеше да бъде измислено само от моя приятел от атомната комисия, който целеше да ме компрометира с него. Започнах да пиша изложение до пресата, но после се отказах. Ако моят бивш приятел действително се бе потрудил да спре достъпа ми до влиятелните вестници, моят протест щеше да се появи само в левите вестници и аз щях да започна кампанията с репутацията на голям комунист. Скъсах черновата. Моята секретарка ми докладва, че по телефона ме търсят спешно кметове и депутати от целия Лазурен бряг. Отвърнах и ударение, че докато не се подготвя, няма да разговарям с никого. Трябваше да обмисля надвисналата над морето опасност и да взема някакво решение. Може би 2-3 хилядите тона отпадъци, равни на 4 до 500 кюри, да не нанесат някакви особени вреди на Средиземно море. Но опитът бе в действителност промишлен и щеше да послужи като прецедент за изхвърляне в морето на по-големи товари. Преди да предприема каквото и да е, се нуждаех от съвет и подкрепа. На следната сутрин отлетях с първия самолет за Париж и отидох направо при моя учител, професор Луи Фаш, доайен на френските океанографи. Той бе сериозно обезпокоен от замислената ядрена операция и ме поощри в моето намерение да протестирам. Обърнах се към доктор Всеволод Романовски, комуто заедно с мен приписаха мнимото участие в избиране на мястото за изхвърляне на радиоактивните отпадъци. Той написа две изложения, декларация, че неговата работа на Калипсон и най-малко не е била свързана с въпросния план, и едно протестно писмо до Атомната комисия, в което предупреждаваше, че взетото решение най-малко е преждевременно. 2 дни след това Атомната комисия съобщи, че изхвърлянето на отпадъците ще се извърши на 20 октомври. Сега вече имахме разписание. В деня и изхвърляне минус 12 отидох при министър-председателя на Монако и му връчих меморандум за принц Рене, в случай че последният реши да протестира. Все още, без да се обаждам на господина, който се опита да ми затвори устата, съобщих на моята секретарка, че съм готов да разговарям с властите от крайбрежието. Кметовете на Ница и Ментон, а така също сенатори и депутати от Марсилия, Тулон и Ница се обявиха решително против изхвърлянето на отпадъците в морето и настояваха да чуят моето мнение. Отговорих, че то не се различава от тяхното. Денят и минус 11 се случи неделя. Прекарах сутринта в кабинета си в подготовка на моето изложение и в размисъл как, въпреки предупреждението, бих могъл да се промъкна до същия влиятелен парижки ежедневник, който бе публикувал статията, забъркваща ме с радиоактивните отпадъци. Обикновено когато в музея имаше новини за печата, аз се свързвах с репортерите от местните вестници и тези от агенция Франс Прес. Не се съмнявах, че Франс Прес ще включи моя доклад в своя бюлетин, но човекът на Атомната комисия може би бе успял да повлияе на най-авторитетните редактори така, че каквото и да кажех, нямаше да се появи на бял свят. Успех ли да се добера пряко до вестника, който напечата невярното съобщение, той непременно би повдигнал булото на тази мистерия. Струваше ми се, че известен шанс има, стига да се умея да проявя нужното търпение и да изчакам точната минута на деня и минус 11.
Недален ден в редакциите на вестниците няма много служебни лица и главните редактори след даване в печат на първото утринно издание за понеделник обикновено си отиват. Целият ден ходих нагоре-надолу из кабинета си. Точно в 6 часа позваних в редакцията и помолих да ме свържат с главния редактор. Няма го, капитане, отвърна телефонистката. Тогава ми дайте неговия заместник. И той отсъствуваше. Свържете ме тогава с когото и да е от дежурните. Имам да съобщя нещо много важно. Свързаха ме с един от редакторите и аз му казах. Един ваш сътрудник от научния отдел ви е информирал неправилно за моята работа. Предвид на нашите добри отношения не настоявам за публично опровержение, но бих искал да поместите една кратка статия, изясняваща истинското положение. Оценяваме високо вашите съображения, отвърна той. За съжаление нямаме никакво време. Бихте ли продиктували статията на моята секретарка? В моето изложение се казваше, че преди всичко между Антип и Калви не съществува никакъв каньон, а само плоско дъно, дълбоко 8000 стъпки. След това, че никой от моите кораби или отдели никога не се е занимавал с изучаване на въпроса за изхвърляне на радиоактивните отпадъци. Най-после, че това е най-неподходящият район, който би могъл да се избере поради силните и променливи течения. На сутринта на деня и минус 10 вестникът излезе с моето изложение. В фоайето на музея ме чакаха 20 репортера от вестници с най-различни направления. Отворих широко вратата на кабинета си и ги поканих вътре. По време на нашето оживено разискване на въпроса от Париж се обади по телефона човекът на атомната комисия. Как посмя? Извика той. Моят министър е ужасно сърдит. Предупреждавам те от негово име от сега нататък да държиш устата си затворена. Не вярвам, отвърнах аз, един министър от френското правителство да подскаже на когото и да било подобно нещо. Затворих телефона и продължих пресконференцията. В музея се събраха приятели на морето и организираха денонощно дежурство на телефона, отпечатваха спешни изложения, изпращаха докладчици в различни организации, които се интересуваха от въпроса. Разпращахме материали не само до редакциите и отделните департаменти, но и до всеки, който по някакъв начин бе свързан с настъпващите събития, търговски палати, собственици на недвижими имущества и хотели, на профсъюзи, ресторанти, туристически бюра, на синдикатите на рибарите от Лазурния бряг и Корсика. Важните за икономиката отрасли като туризма и рибната промишленост можеха да бъдат унищожени само от един малък слух, че морската вода е радиоактивна. В деня и минус 8 вестниците оповестиха, че принц Рене се е обърнал към президента Шарл де Гол с молба да отмени изхвърлянето на радиоактивните отпадъци в морето. На следния ден братският съвет на Тулон в бурно открито заседание прие подобно обръщение към правителството. Нямахме никакви вести от опозицията, с изключение на едно съобщение, че преди 5 години в реките Сена и Рона са били изхвърлени известни количества радиоактивни отпадъци. Струва ми се, че това разгневи още повече рибарите. До нас достигаха възмущения от много части на Франция. В деня и минус 3 тендерът Леонор Фреснел, наш стар приятел от времето, когато работехме край порт Калипсо, пристигна в Ница с огромна шамандура на борда си. Изпадналите в неудобно положение моряци съобщиха, че тя ще бъде поставена над мястото на изхвърлените радиоактивни отпадъци. Градският съвет на Ница прие категоричен протест, а кметът призова към административна стачка. Властите на Корсика също така се обявиха решително против. Непосредствено след забраната на кмета на Антип за внасяне на ядрени отпадъци полицията откри 10 врела от тях в една местна лаборатория. Кметът се обърна към армията да ги изземе. Кметът на Марсилия настоя пред атомната комисия да закопае отпадъците в земята, вместо да ги изхвърля в морето. В деня и минус един кметът на Тулон, откъдето се очакваше, че ще потегли корабът с радиоактивния товар, увери своите обезпокоени избиратели, че на влака с отпадъците няма да бъде позволено да влезе в града. Същата вечер вестниците съобщиха на първа страница с големи заглавия, че жителите на Ним излезли на железопътната линия, за да спрат влака. Не зная доколко бяха правилни подобни действия, но в моменти на преобладаващи масови настроения те бяха напълно обясними. Настъпи денят на изхвърлянето на отпадъците, 20 октомври 1960 година. Леонор Фреснел остана в Ница заедно с голямата ядрена шамандура. Заповед за тръгване на кораба не се получи.
Остатъците не бяха потопени през този ден. В деня и плюс един кметовете на градовете от южното крайбрежие се събраха в Сенкир, за да обмислят съгласувани действия за опазване на морето. На следния ден те приеха единодушна резолюция, която забраняваше преминаването на какъвто и да е радиоактивен материал през техните градове. Възникваха комитети за действие, които призоваваха правителството да отхвърли този план. В деня и плюс 9 ме поканиха на заседание на сенаторите и депутатите в Париж, където говорих за опасностите, които крие потопяването в морето на отрова, без да знаем предварително какви ще бъдат последиците. В Сената се откриха дебати. Една седмица след това Атомната комисия тихомълком отмени операцията. Непосредствената опасност отмина. След отзвучаване на целия шум аз отдъхнах спокойно и се замислих върху това, което се бе случило, и това, което предстоеше. По всичко личеше, че морето е получило временен отдих. Не се знаеше дали при друг подобен случай може да се разчита на енергичните действия на неговите приятели. Един месец по-късно принц Рене председателствува в залата на музея годишното общо събрание на Международната комисия за научно изследване на Средиземно море, което обсъди въпроса за изхвърляне на ядрени отпадъци в океаните. На заключителното заседание генералният секретар на Френската комисия по атомна енергия съобщи тържествено, че комисията никога няма да предприема потапяния на големи количества в Средиземно море и че винаги преди изхвърляне на радиоактивни отпадъци в други морета, ще се консултира с океанографи. Като взе предвид определенията като големи количества и консултиране, събранието единодушно прие резолюция. То приветствуваше намерението на Френската комисия и апелираше към ядрените комисии във всички останали държави да се въздържат от изхвърляне на атомни отпадъци в който и да е океан. В резолюцията се настояваше да се правят опити с заравяне на отровата под земята, единственият начин за изолирането и ударение от живите същества. Тя предлагаше официалните океанографски комитети да бъдат включвани при всеки опит за определяне на най-подходящия начин за изхвърляне на отпадъците и потвърждаваше, че този въпрос, засягащ съдбата на човечеството, трябва да се разглежда от всички държави. Колко дълго щяхме да удържим позицията? Трябваше да се обединим за съгласувани усилия и да узнаем повече за изкуствената радиоактивност на морето. Вярвах, че в тези усилия ще се включат с искрено желание повечето от ядрените експерти. Всички учени в това число и непрофесионалисти като мен, които се вълнуват от този проблем, трябва да подпомогнат ядрените физици в обуздаването на създаденото от тях бедствие. Единственият изход представляват знанията, с помощта на които човек отиде толкова далече. Сътрудниците на океанографския музей и лабораториите на Международната агенция за атомна енергия се трудят, без да жалят сили, и събират данни за радиоактивността на морето. От 1960 година насам една от лабораториите на музея прави ежедневни измервания на радиоактивността в атмосферата и валежите. Когато великите сили възобновиха опитите с атомната бомба, радиоактивното съдържание на дъжда над Монако се увеличи повече от 1000 пъти в сравнение с предидущото измерване. Най-малко 2/3 от атмосферните валежи падат направо в океаните, а друга голяма част се излива в тях чрез реките. Наскоро след това взех участие в друга световна среща на океанографи, на които един от делегатите предложи резолюция за запазване на океаните от замърсяване с химически съединения, масла, отпадъчни води или радиоактивни материали. Някакъв учен, официален представител на една международна организация, предложи вместо защита на морските източници в резолюцията да се каже защита на морето. Това бе игра на думи, която щеше да оправдава изхвърлянето на отрови в морето до тогава, докато все още никой не можеше да каже каква е истинската вреда от това за морето. Защо мислим за океана само като за прост склад за хранителни продукти, нефт и минерали? Морето не е място за сделки. Ние се заблуждаваме, като гледаме само скритите в неговите недра богатства. Най-големите възможности на океана не са материални. Те се крият в безграничния източник на вдъхновение и благополучие, които изтръгваме от него. Въпреки това ние рискуваме да отровим морето завинаги, и то точно тогава, когато започваме да проникваме в неговата наука, изкуство и философия и в тайната да живеем в неговото лоно. Глава 18.
Преконтинент 1. Отново групата на Калипсо работи край Марсилия при един гол, изграден от бял варовик остров, наречен Помек, разположен в близост на Шато Даив, където е бил заточен легендарният човек с желязната маска. В тясното непосещавано заливче Калипсо и Еспадон стояха от двете страни на голяма понтонна баржа, натоварена с съоръжения и заети хора. Съдовете бяха оградени с сферични шамандури, гумени надувни лодки, а съвсем ниско бе надвиснал въртолет. Аз стоях на брега в едно полуразрушено каменно здание без стъкла сред телефонни и електрически кабели, с спуснати тъмни завеси и наблюдавах на телевизионния екран невидимия от земята фронт. Отстрани изглеждаше, че се правят военни приготовления, обаче войната нямаше нищо общо с нашите намерения. Ние се опитвахме да приспособим човека към живота на морското дъно. Под нашите кораби се намираше станцията Континентален шелф НОУ. Едно. Надявахме се, че Алберт Фалко и Клото Если ще могат да останат под водата в продължение на 7 дни, като работят по 5 часа ежедневно във водата. Това бяха първите хора, които щяха да останат на континенталното плато за един такъв значителен период от време, без да излизат на повърхността. Нашият опит стоеше по-близо до областта на снабдяването и връзката, отколкото до физиологията. Вярата в успеха градяхме върху специалните изчисления на Жан-Алина за едноседмичен престой под водата с дихателни апарати при използването на въздушна камера за почивна. Главната съставна част на Преконтинент 1 бе цилиндричното жилище с работилница, дълго 17 стъпки и високо 8 стъпки, закотвено с 8 вериги на 7 стъпки от дъното, разположено на 40 стъпки дълбочина. Това представляваше една къща по средата на пътя, която даваше възможност на леководолазите да работят във водата на 80 стъпки дълбочина. Фалко нарече съоръжението Диоген, на името на търсещия истината гръцки философ, който се преселил да живее в бъчва. На пода на камерата имаше отворен към морето люк. Налягането на въздуха не пропускаше вътре водата. Обитателите на Преконтинент 1 живееха при постоянно налягане на въздуха и водата от две атмосфери. Те влизаха и излизаха през своята водна врата, за да изпълняват работата, която ще стане обикновена за работниците и техниците на промишлените подводни станции на утрешния ден. Идеята за тези станции е стара. В 17 век епископ Джон Уилкинс предсказа тяхното появяване. В 19 век Симон Лейк управляваше вече подводници с колела и люкове, които се отваряха към водата. В същия век Сър Робърт Х. Дейвис изработи проекти за жилища върху морското дъно, за които капитан Джордж В. Бонд от военноморската флота на Съединените щати разработи допълнителни планове, от които ние почерпихме нашето вдъхновение. Едуина. Линк изпробва един морски съд за спущане до континенталното плато. Ръководството на операцията при Помек се падна по право на нашата научно-изследователска група от офис. Фалко и Уесли сами следяха монтирането на камерата, която щяха да използват под водата. Електроинженерът Енри Шиняр и хората от офис работиха до изнемощяване, за да се убедят, че всичко е сигурно направено. Всяка система се дублираше най-малко веднъж. Въздушни компресори, които изпращаха въздух под налягане от две атмосфери, две телевизионни коригиращи устройства, с помощта на които провеждахме 24-часови наблюдения над двамата мъже, авариен генератор, телефонни линии и две едноместни декомпресионни камери, поместени в подводното жилище. Въздухът и електричеството се подаваха на Диоген от брегова станция, защото една евентуална буря можеше да отмести тендера в страни. Фалко и Уесли влязоха в Преконтинент 1 на 14 септември 1962 година в 12.20 часа. Преди да се спуснат по леководолазната стълбичка, Фалко като ергенин се сбогува с майка си и сестра си, а Уесли прегърна своята жена и малката си дъщеря. В затъмненото телевизионно помещение видяхме как те се настаниха в жилището си. Узнавахме всяко нещо за тях в момента, в който то се извършваше. Чувахме всяка дума и всеки шум. Два пъти дневно те щяха да бъдат посещавани от лекарите на офис, Ксавие Фруктус и Жак Шуто, за пълен медицински преглед, в това число електрокардиограми и кръвни картини. Първия ден след обед аз се спуснах под водата до Преконтинент 1 и се убедих, че двамата се чувствуват отлично. Те се вълнуваха от окръжаващата ги вода, от лесния начин,
по който се вмъкваха в нея, от дългите периоди, които можеха да прекарат в нея, без да се тревожат от таблиците за декомпресия, и накрая, от удобството на своето жилище. Те имаха на свое разположение телевизионен апарат, по който гледаха програмата на националната станция, радиоапарат, библиотека и даже една абстрактна картина от Лабан. От Еспадон по пластмасова тръба им се изпращаше топла вода за къпане. Готвачът на Еспадон Мишел Жилбер им изпращаше храна в херметически затворени съдове. Той даде дума да им приготовлява меню по желание. Жилището разполагаше с електрическа печка, на която можеха да си топлят храната и даже да си приготовляват такава, в случай че станеше нещо с снабдяването. 60 души се грижеха за тях от повърхността. Дежурният по преконтинент Раймон Кентци оглавяваше група от 15 леководолази, които обслужваха двамата мъже. Тяхното приповдигнато настроение личеше ясно на телевизионния екран. Фалко и Уесли се чувствуваха неловко и позираха. Те се усмихваха пред обектива и свиреха дует на устни хармоники. При първия медицински преглед лекарите ги намериха в превъзходно състояние. Те недоволствуваха от това, че лекарите ги преглеждат по 2 часа и половина всеки ден и по този начин ги откъсват от плуването. Двамата не можеха да се нарадват на дадената им свобода във водата. Първата нощ спаха непробуден сън, а на утрото се събудиха бодри и побързаха да се измият и закусят преди идването на лекарите. 30-годишният Уесли беше 5 години по-млад от Фалко, но с подводен спорт бе започнал да се занимава сравнително късно. Бил е по-рано инструктор по ски и ветроходство. От леководолазите на нашата група той се възхищаваше най-много от Фалко и се гордееше много, че го придружава в Преконтинент 1. Уесли, който бе убеден, че нищо не може да му се случи, докато се намира с Фалко, притежаваше висок състезателен дух. Към опита той се отнасяше с голямо чувство за отговорност. Фалко имаше съвсем друг характер. По-смел човек от него аз не съм срещал, въпреки че той не се гордееше ни най-малко с това. В физическите усилия Фалко е истински олимпиец. Той влага цялото си сърце и умение в изпитанията и не се отчаива, ако остане на последно място. Сигурен, че ще изпълни задачата добре, спокойно и умно, аз негласно му възложих нейното ръководство. В случай, че условията за живот станеха невъзможни, Фалко нямаше да се поддаде на излишна гордост и щеше да вземе решение да напусне жилището. Медиците нямаха и представа какъв може да е животът в една подводна станция. Реакцията на екипажите на подводниците са изучени най-разностранно, но сега обстановката бе коренно различна. Плаващият с подводницата моряк не се приспособява към морето, а се крие от него зад железни плоскости без отвори. Неговият дух отчасти се поддържа с носталгични спомени и обещания за земя, с снимки на красиви момичета, автоматични музикални шкафове, филми. Той е като болен на легло, комуто е забранено да наблюдава окръжаващия го свят с друго, освен с перископ. За разлика от него нашите хора живееха във водата при налягане, 2 пъти по-голямо от това в подводницата. Диоген всъщност представляваше огромен дихателен апарат, в който Фалко и Уесли се връщаха да се стоплят, нахранят, отпочинат и измият. Жилището им приличаше на въздушния мехур, който водният паяк взема със себе си под водата, за да възстановява сили след своите действия под повърхността на водата. За нашите хора ежедневните 5 часа извън жилището бяха много по-важни от 9 на 10-те прекарвани вътре в него. На втората нощ нашият кинооператор Пиер Гупил слезе под водата заедно с 10 помощници, за да заснеме една нощна сцена от живота на двамата мъже от континенталното плато. Погледнах от Калипсо надолу в прозрачната вода към голямата жълта камера, обляна от светлината на прожекторите. Мехурчетата от издишания въздух излизаха от Диоген и разчупваха светлината. Лампите, които държаха помощниците на Гупил, светнаха около Диоген. Засвяткаха и сигналните светлини, с които Гупил ги насочваше към Фалко и Уесли. От Диоген до Калипсо и надолу по склона към изхода на заливчето се появиха 2 успоредни светлини. Реших да се спусна долу и да видя отблизо как вървят снимките. Навлякох черен изотермичен леководолазен костюм с жълти ленти по шевовете и черна качулка, която кара леководолазите да приличат на великия инквизитор. Натъкмих коланите на 1-4-бутилков дихателен апарат така, че да не затруднява движенията ми, проверих крана за въздуха, взех чифт плътно прилепващи за краката плавници и прикачих на колана си тежести, за да се спусна по-лесно.
По едно време почувствувах как един посивял човек тихо мълком проверява моята екипировка. А на Рипле ми напомняше тактично, че сме на една и съща възраст. Потръпнах. Вярно, че моите приятели ме наричат Паша Старецът, но никога по-рано върху тази палуба не бях искал или получавал помощ преди спущане във водата. Водата ме накара да изтръпна отново. Застанах на леководолазната стълбичка, изплакнах маската във водата и след това я прикрепих на лицето си. Под мен, облян от заговорническа светлина, стоеше първият обитател на континенталното плато, за който мечтаех преди години. Потопих се. На фона на светлото дъно около Диоген хората на Глупил се движеха като сенки и насочваха светлината си към Фалко и Уесли, които плуваха един до друг надолу по осветения булевард. Те сами бяха окачили през деня лампите по него и го нарекоха булевардът на холотуриите. Двамата се движеха под водата непринудено и леко. В това движение се криеше послушна мускулна сила, икономично дишане и бързи рефлекси, изработени в хилядите спущания до морското дъно. Те замахваха със своите гумени плавници, като че те бяха естествени продължения на техните крака. На ръцете си имаха светло-сини ръкавици, за да се отличават от останалите леководолази. Фалко бе най-добрият между нас, истински човек-риба. Като наблюдавах ритъма и увереността, с които се придвижваше напред, аз изпитвах неловкост. Те съвсем не изглеждаха на хора, задължени да стоят на това място, въпреки че ако се осмеляха да прекусят невидимата граница на действие на двете атмосфери на лягане, това за тях щеше да има сериозни, даже фатални последици. Те не можеха да се издигнат над своето жилище, но можеха, както вършеха това в момента, да се спуснат, необезпокоявани от нищо, на 80 стъпки дълбочина. И двамата пореха водата към дъното, като към извора на живота. Те плуваха надолу по булеварда на холотуриите над пясък, посидони и задрямали морски краставички към откритото море, разположено зад светлината на прожекторите. Глупил даде сигнал на своите осветители. Светлините угаснаха. Епизодът бе заснет. Настана време за земните хора да се изкачат горе. Бях изразходвал по-малко сгъстен въздух, затова останах малко повече, след като другите си отидоха. В заобикалящия ме мрак виждах само две ивици светлина там, където плуваха Фалко и Уесли. Те хипнотизираха рибите с своите теснолъчеви фенерчета и ги милваха с нахлузените на ръцете им сини ръкавици. Двамата спряха и погалиха една сепия, без да подозират, че ги наблюдавам. Малко след това изплувах на светлия електрически лъч. Но светлината отскочи от мен и мъжете продължиха надолу, като че не ме забелязаха. Останах сам в мрака. В главата ми напираха мисли. Съдържанието на моя живот се състоеше в освобождаването на човека от ограниченията, които налагаше повърхността на морето, в намиране възможност за преодоляване на естествените прегради, за дишане във водна среда, в устояване на увеличаващото се с дълбочината на лягане. И не само да вмъкна човека в тази среда, а да му помогна да се приспособи, да търси, да живее, да оцелее, да учи. Сега в лицето на тези двама мъже, които така хладнокръвно ме пренебрегнаха, той правеше първите си опити да живее в океана, от океана, за океана. Завиждах им. Зараждаха се нови хора, а аз не бях между тях. Изкачих се горе с тъга в душата. На третата сутрин двамата мъже се събудиха едновременно и започнаха да закусват мълчаливо. Изтече половин час, преди да си проговорят. Изведнъж най-неочаквано запяха. Лекарите се завърнаха след утринния преглед и съобщиха, че възбудата от първите два дни е попреминала. Фалко и Уесли се върнаха от утринната си разходка с навъсени лица, движеха се мудно и не поглеждаха повече към телевизионната камера. Леководолазите за свръзка им занесоха храна и им съобщиха, че горе вали дъжд. Те изслушаха с апатия новината, макар и да знаеха, че след дъжда неизбежно идва мистралът, който вероятно щеше да принуди корабите да се оттеглят. По това време ние затягахме въжетата, с които бяха вързани корабите. Дъждът престана и в същия миг вятърът се спусна звой. Извън заливчето морето се покри с бели вълнички. Прикритието ни беше удобно, макар че корабите започнаха да се поклащат силно и да се удрят в кранците. Въпреки движението на повърхността подводната камера не се и помръдваше. Забелязахме, че в деловитите и немногословни отговори на Фалко и Уесли по телефона се прокрадваха незначителни особености. За първи път нито един от двамата не прояви интерес към своето семейство. Едва след приключването на опита разбрахме какво се бе случило през този ден. Фалко бе записал следното в своя дневник.
Чувствувам слабост. Не трябва да се напрягам толкова, иначе няма да се справя. Работата във водата става ужасно трудна. За каквото и да се захвана, той е придружено от невероятни трудности. В дневника на Уесли за същия ден не се споменаваше за никакви трудности. От него лъхаше спокойна увереност, както в докладите на съветски космонавт. Въпреки това лекарите установиха, че физически той е по-изтощен от Фалко. Същия ден след обедът бе мъчителен за тях. Реших да помоля стария приятел на Фалко Пол Бремон да обядва с тях в Диоген, за да ги поободри. Обедът премина мрачно. Иначе експанзивният Бремон не успя да подхване весел разговор. Докато пиеха кафе, Уесли се оживи и прояви при същия си лукав хумор. С безизразно лице той каза: «Да обявим стачка на тези отгоре. Те не могат да направят нищо без нас». Всички, които гледахме телевизора, се засмяхме. Уесли знаеше, че ние го чуваме. Въпреки това не бяхме сигурни дали наистина се шегува. Той продължи: «Само че никога няма да успеем да спечелим стачката. Нашите работодатели горе ще ни прекъснат въздуха». Дежурните нощни наблюдатели видели как двамата легнали в 23.00 часа и заспали. 2 часа по-късно Фалко отметнал одеялата си и започнал да кръстосва помещението. После се спрял пред отверстието и погледнал надолу към водата. Той измерил налягането на въздуха, влажността по хидрометъра. Проверил аварийната лампа, изпил чаша вода и отново си легнал. Неговият дневник разкриваше какво е ставало в душата му през третата нощ. Години наред спя, без да сънувам, а сега непрестанно ми се присънват кошмари, които никога няма да забравя. Нещо ме гнети, задушава, терза и всява паника у мен. Някаква ръка ме задушава. Трябва да се връщам горе. Събудих се и погледнах отвора към водата. Всичко функционира нормално. Клод спи дълбоко. Легнах си отново, но не можах да заспя. Чувствувам се напълно сам, откъснат от всички и като че хванат в капан. Осъдени сме да останем под водата цяла седмица. На повърхността не трябва да се показваме. Можем да се освободим от азота само с помощта на тези, които са над нас. Чувствувам страх, безразсъден страх. За да се успокоя, мисля за моите приятели горе. Те са взели всички предпазни мерки. Даже и в този момент те ме наблюдават. Но аз не мога да се успокоя. Преследва ме невероятна мисъл. Какво би станало, ако въздушното налягане спадне и водата нахлуе вътре? С каква скорост ще се изкачва нагоре? Разбира се, при всички случаи на върха на камерата ще остане достатъчно сгъстен въздух и ние ще успеем да нахлузим дихателните апарати и да се измъкнем. А после? Ние няма да можем да се издигнем веднага на повърхността. Трябва да останем долу, докато се намери начин да се извърши декомпресията. Шумът на издигащия се към повърхността въздух е адски. Нощно време той се чува много по-отчетливо, отколкото през деня. Непрестанното бълбукане на въздушните мехурчета наподобява кипенето на огромен казан или на шума на дребните камъчета, разбърквани при лошо време от вълнението. Въпреки всичко не мога да заспя. А Клод продължава да спи, без да подозира за моите вълнения. Това ли бе онзи Алберт Фалко, невъзмутимият, смелият пловец, който доближаваше акулите, навигаторът на подводните лодки? Разликата между живота в тази подводна камера с 2 атмосфери на лягане и пътуването с херметически затворената плаваща чиния бе съществена. Там водата е непосредствено до теб, напълно реална и всесилна. Самият факт, че Фалко за първи път в своя живот се оказа в плен на страха, кошмарите и въображаемите опасности и нито веднъж даже не ни намекна за тях, говореше за мъжеството на двамата леководолази, на които предстоеше да останат под водата още 100 часа. Сутринта на четвъртия ден Фалко бе почти изчерпал своето търпение. Когато дежурният леководолаз му занесе закуската, Фалко избухна за първи път от годините, през които го познавахме. «Защо бисквитите са начупени?» извика той. За нас това бе толкова неочаквано, колкото ако Фалко бе ударил леководолаза по лицето. Жилбер, изпълнен с угризение на съвестта, се спусна до Диоген и се извини на Фалко. Върху издължилото се лице на Фалко се появи нещо като усмивка, когато той на свой ред помоли готвача да му прости глупавата постъпка. Същата сутрин лекарите подложиха двамата на психотехнически преглед. Фалко и Уесли седнаха на една маса, поставена пред Диоген, и започнаха да подреждат разноцветни купчета по схема, която им показваше Шуто. Лекарите съобщиха, че двамата успешно са се справили с задачата.
След това аз слязох за малко при тях и им съобщих, че отменяме вечерното посещение на лекарите. Фалко и Уесли видимо се зарадваха. Върнах се на баржата с чувството, че духът и на двамата се повишава. Радиоапаратът в Преконтинент 1 не предаваше повече популярна музика. Купчинката детективски романи стоеше непокътната. Първия ден и двамата гледаха непрестанно предаването на телевизията. Сега мъжете се прозяваха по време на изпълнението на някакъв женски хор и затвориха апарата, преди да са чули новините до край. Уесли позвани по телефона. Може ли да ни изпратите грамофон и няколко плочи с класическа музика? Изпълнихме желанието и от този момент до края на опита в подводното жилище звучеше само симфонична и камерна музика. Изумителните сосове и пасти на прилежния Жилбер повече не ги изкушаваха. Те поръчваха бифтеци, плодове и пресни зеленчуци, изобщо храна, по-бедна на калории. Загубата на калории вследствие на плуването се компенсираше с благоприятните условия в камерата. С помощта на инфрачервени нагреватели поддържахме постоянна температура от 71 до 79 градуса по Фаренхайт, а влагата изолирахме посредством обвивка от пореста гума, поставена от вътрешната страна на цилиндъра. Палубата, в тази част от камерата, където се намираше работилницата, беше металическа и способствуваше за кондензиране на влагата. Мъжете не чувствуваха студ. В помещенията те носеха обувки, подплатени с пухкава вълна, вълнени пуловери и червени плетени шапки с помпон, традиционната шапка на старите водолази. Те непрестанно имаха посетители от повърхността. Още преди започване на опита обявихме, че никой, освен тези, които обслужват пряко Фалко и Уесли, няма да бъде допущен долу. Закрихме заливчето за всякакви посещения от страна на леководолази и лодки и разрешихме правенето на снимки само на снимачната киногрупа на Гупил и на фотографа Жан Лате. Само лекарите и леководолазите, които носеха храната, слизаха редовно долу. Въпреки това Фалко бе записал следното в своя дневник. Ние живеем в електронен дом. Необходимо е само да натиснеш бутона и получаваш незабавен отговор. Имаме 60 ръце и толкова крака. Всичко е чудесно, но хората са много. Те нахлуват в нашето жилище, словесният им поток ни уморява. Не може да се говори така безспирно. Трябва човек да може и да отдъхне. Зная, че всички тези хора правят това за наше добро. На тяхно място аз бих правил същото, но това непрестанно влизане и излизане действува зле на нервите. Понякога си налагам с усилие да не избухна. Оставят ли ме да полежа десетина минути, само десетина минути, аз веднага се чувствувам по-добре. В следващото подводно жилище, което ще построим, трябва непременно да има поне две стаи, за да може човек да се уедини в едната от тях. Трябва също така да има известна дисциплина и при използването на телефона. Често пъти от острова и лодките ни звънят по незначителни поводи. Този първи опит е механизиран прекалено много. Представям си следващия опит малко по-другояче. Трябва да ни дадат големи цистерни с сгъстен въздух и да кажат, навсякъде около вас има риба. Справяйте се с нея. Имате ли нужда от нещо, обаждайте се по телефона. В противен случай ще ви търсим само при първа необходимост. Кентци намали слизанията до минимум. По този повод Фалко записа следното. Сега е много по-спокойно. Пашата се погрижи да ни осигури истинска почивка. Сега вярвам, че е възможно да се живее по-дълго време под водата и на по-голяма дълбочина. Но няма ли в такъв случай човек да забрави напълно земята? Когато мисля по този въпрос, ми се струва, че просто няма да се интересувам какво става над мен. Клод смята същото. Ние живеем по същия часовник, по който живеят и те. Зная това, защото ни съобщават точния час, но в края на краищата това не ме интересува много. Тук долу всичко минава някак си много по-бързо и измерването на времето не е вече необходимо. Ако ми кажеха, че ние сме тук едва от вчера и трябва да останем още 6 дни, това няма да ме разтревожи ни най-малко. Пашата ни се обажда по телефона. Чул е за безпокойството, което преживяхме вчера. Някой изпрати на Клод 4 бутилков апарат, напълнен до половината. Бяхме се отдалечили на няколко стотин стъпки от камерата, в зоната на 60-те стъпки, и се намирахме в голям облак скариди, които пъхахме в пипалата на анемониите Церианхус. Изведнъж Клод направи знак, че му се е свършил въздухът. Подадох му моя мундштук. Той пое глътка въздух и се отправи незабавно към къщи.
Движех се успоредно с него, като непрестанно разменяхме моя мундщук. Той измина последните 60 стъпки с едно поемане на въздух и плуваше толкова бързо, че едва успявах да го следвам. Не се оплашихме ни най-малко, но пашата смята, че ще ни е необходима аварийна система, ако отново се случи подобно нещо. Той изпрати доста празни варели, закачени с малки котви. Ние ще ги закотвим из нашата работна зона, обърнати с дъната нагоре, след което ще ни спуснат тръба и ние ще ги напълним с сгъстен въздух. В случай, че отново останем без въздух, ще можем да пъхнем главите си в някой варел, да дишаме в него и така от варел до варел да се доберем до нашето жилище. При бъдещите континентални станции, когато ще се отървем от повечето операции, извършвани чрез повърхността, тези варели ще внасят успокоение всред пловците. Съвсем се сприятелихме с водата. Чувствувам се много щастлив, когато съм насаме с Клод. Хората от повърхността със своите фотографски приспособления размътват утайките и след тях правим истински кални бани. Много мразя да оставям следи след себе си. Те развалят целия пейзаж. За първи път от 20 години плуване под водата имам действително време за спокойни наблюдения. Например, под Посейдоните блика бурен живот, особено нощно време, когато гъмжи от морски кончета, разперени анемони, скариди и риби, които хвърлят хайвера си. Ние наблюдавахме раждането на стотици рибки. Няколко риби, и то винаги едни и същи, непрестанно ни придружаваха. Последната утрин двамата мъже излязоха във водата и започнаха да майсторят от железни пръчки кошара за риби, върху която опънаха телена мрежа. Лекарите установиха, че и двамата са здрави, само Уесли се оплакваше от силен забубол. Леководолазният спорт до толкова е популярен в Марсилия, че само за 2 часа успяхме да му осигурим заболекар, подводен пловец. Разбиранията за вътре и вън постепенно се изравняваха. Фалко и Уесли преминаваха от въздуха във водата и обратно съвършено спокойно, като че между двете среди не съществува антагонизъм. Те бяха въплъщение на една удивителна сензация. Щеше да се появи нов вид човек, Homo aquaticus, обитател на хидрокосмоса, който без помощта на най-точните науки ще осъществи древните мечти за покоряване на царството на Нептун. Двамата вече се поливаха с душа пред телевизионната камера, без да се крият като срамежливи ученички. В затъмнената стая Лабан наблюдаваше на екрана как Фалко се насапонисва и каза: «Те знаят, че ги наблюдаваме, но хич не ги е грижа за това. Той, защото почват да се различават от нас. Те стават други хора». Петият ден в Преконтинент 1 започна с проверка на физическото състояние на участниците в опита. И двамата показаха превъзходно точни реакции и издръжливост. Те излязоха навън и построиха къщички за риби от циментови блокове, прототипи на селища, които в бъдеще ще превърнат станциите от континенталното плато в ихтиологически плантации. След ограничаване на потока от посетители, обитателите на подводния мир отново възвърнаха доброто си настроение. Това забеляза и Антонио Лопес, който ги посети вечерта с непромокаема чанта, пълна с бръснарски инструменти, за да подстриже косите им. На шестия ден те дадоха малко повече кръв за изследване, процедура, еднакво неприятна както под водата, така и на повърхността, после работиха на рибната плантация. След това навестиха гроба на потъналия наблизо древен кораб, който бяха открили съвсем случайно след спущането на Диоген на дъното. При определене на мястото на Преконтинент 1 Фалко бе проучил много места с удобна връзка с Марсилия и избра това заливче, без да подозира за съществуването на древния кораб. Но програмата им бе толкова напрегната, че те не разполагаха с никакво време за разкопки. Двамата ме поканиха на обед. Занесох им хайвери, когато се опитах да отворя бутилката с вино, въздушното налягане натика за пушалката в бутилката. Направиха ми впечатление странните заглушени тонове в камерата. «Капитане», помоли Фалко, изсвири ни нещо на уста. Опитах, но не се чу никакъв звук. Моите приятели свиха устни и изпълниха весел дует. «Доста се упражнявахме, докато се научим», призна после Уесли. Пред очите ми попадна малък модел на кораб, който не бях виждал при предишните си посещения. «Направихме го за теб през свободното си време», каза Фалко. «Ако някой позвани по телефона», продължи Уесли, «и ми каже да изляза навън по работа без дихателен апарат, ще трябва да размисля добре, преди да предприема каквото и да било. Когато съм навън, съвсем забравям, че върху гърба си нося бутилки с сгъстен въздух.
Сега е някак си по-различно от предишните спускания под водата, продължи Фалко. Изработваме си нови рефлекси. Подводният космос ни въздействува по свой своеобразен начин. Виждам как непрестанно се откриват все по-нови и нови перспективи. Самото време също се променя. В дневника на Фалко бе записано следното за този обед. Пашата мечтае за по-дълбоки станции, за няколко сгради, построени на степени. Също като при овладяването на Хималаите, с основни лагери ново. Едно, две и така нататък, само че разположени на дълбочина, в които да можем да живеем и работим с седмици, даже и месеци. В най-дълбоко разположените станции ще дишаме смеси от различни газове, по-леки от въздуха. Твърде изкусителна е мисълта да останем на самото морско дъно. При Гран Конглуе работихме в продължение на няколко години на дълбочина 140 стъпки, но само четвърт час след като се потапяхме, на повърхността проехтяваха изстрели, които ни предупреждаваха да се изкачваме горе. Тогава да бяхме имали подобна къщичка? Пашата е сладкодумен, пълен с разни идеи. Той говори за завладяването на континенталното плато. Ще живеем под водата с жените и децата си. Ще открием училище, ще отворим кафенета. Истински див запад? Представям си какъв добър подводен шериф ще излезе от клод. Последният ден започна с подготовката, която проведе доктор Фруктус за връщането на Фалко и Уесли в Стария свят. Двамата легнаха на поставените едно до друго легла с гумени респиратори на лицата и вдишваха смес от 80% кислород и 20% азот, съотношение почти обратно на същите газове в нормалния въздух. Първоначално смятахме двамата мъже да бъдат подложени на продължителна декомпресия в голямата барокамера на Марсилия, но Алина ни увери твърдо, че кислородно-азотното съотношение ще извлече азота, натрупан в организмите на Фалко и Уесли през време на прекараната под водата седмица. Фруктус ги принуди да дишат специалната смес в продължение на 2 часа, срок много по-дълъг от този, който Алина смяташе за необходим. Денят над преконтинент 1 бе чудесен. Стотици хора чакаха по тендерите за връщането на двамата мъже. От водата излезе доктор Фруктус, а след него и снимачната група. Долу останаха само Фалко и Уесли. Видях ги в прозрачните води как, застанали един до друг, бавно се изкачват нагоре. Спряха под самата водна повърхност, на една крачка под леководолазната стълбичка. Нещо жестикулираха. Наведеният до мен Кент си поясни. Всеки кани другия да излезе пръв. Уесли се появи над водата в 13:28 часа и свали черната качулка от русата си глава. Непосредствено зад него се появи и Фалко. Ху-хоп! Викаха калипсовците. Ху-хоп! Двамата мъже стояха на стълбичката и стискаха здраво перлата с ръце. Върху лицата им се разливаха широки усмивки, но в израженията на очите се четеше страх, като че се бояха да тръгнат, да не би да паднат. Изглежда, слънцето или голямото количество кислород им пречеше. С усилие сподавих обзелото ме желание да подам ръка на Уесли. Само след няколко секунди слабостта премина и Уесли, следван по петите от Фалко, стъпи леко върху палубата. Капитане, готов съм да се спусна отново за по-дълго време и на по-голяма дълбочина, доложи Уесли. Слънцето е чудесно, а земята прекрасна, каза Фалко. Какво би желал да правиш? Запитах глас. Да походя, отвърна Фалко. Калипсо вдигна котва и се отправи към Марсилия. Двамата се окъпаха, преоблякоха се и тръгнаха из кораба, като се здрависваха най-обикновено с всички. Като предпазна мярка срещу най-малката опасност от кесонна болест под влияние на азота, който може би бе останал тук там из ставите им, аз ги изпратих на хотел заедно с доктор Фруктус. Той щеше да ги държи под наблюдение в продължение на 2 дни. През това време държахме наблизо и в пълна готовност голямата декомпресионна камера. На втория ден Фалко и Уесли поискаха разрешение да се поразходят из улиците. Фруктус се съгласи при условие, че не се отдалечават твърде много. Двамата жители на подводното царство тръгнаха из шумния град, чужди на заобикалящата ги позната среда, която гледаха през призмата на известната само на тях тайна. 2 дни след излизане от морето Фруктус ги освободи напълно и ние обядвахме заедно в един шумен ресторант при старото пристанище. Не зная какво се случи с мен, каза Фалко. Чувствувам се като по-рано, а в същото време усещам, че с мен е станала някаква промяна. Под водата всичко е някак си. Той спря, за да намери по-подходящата дума.
Под водата всичко е някак си по-морално.